Скъпи колеги, много се радвам да ви видя събрани тук. Има известен разнобой и липса на предварителна координираност в нашата група. Какво точно трябва да кажем в това встъпление и в това въведение? Това, което със сигурност мога да кажа, е, че поне едно година, защото ако се върнем в кандидатите, може да се окаже и повече, но за сега сме решили, че няма толкова внимателно да проверяваме. Поне една година ние се събирахме редовно, за да работим върху тази толкова знакова творба на Франц Кафка. Моя спомен, който съм сигурна, че не е грешен и който ще съобщя, въпреки че Радосвет Коларов току-що ми забрани това да направя, е, че предложението тъкмо тази творба да стане повод за срещата, събирането, сговарянето, разговарянето, сблъсването, може би, разминаването и пак засрещането на наши позиции върху литературата, литературната теория и философската проблематика с днешна дата. Тази творба беше предложена от Радосвет Коларов. Струва ми се също така, но може би измислям, струва ми се също така, че ние известно време премятахме като възможности и други заглавия. И също така ми се струва, че почти като в кентерберийски разкази на Чосър, в един момент хвърлихме Чосър. Тоест решихме, че след като други видове сговаряне може да проработят, може да не проработят, решихме да продължим с жреби и жребия изтегли това, което беше предложението на Радосвет Коларов. Тоест никога в началото на нашия замисъл ние не си бяхме представили, че ще го завършим така прецизно, така неочаквано, бих казала, и изненадващо прецизно да съвпадне с 100 годишнината от публикуването на тази творба. Но точно така се оказа. И тази едногодишна работа, в която Кафка беше и фокус, и център, и най-висока задача, но също така и повод, за да сверяваме и събираме своите виждания върху обширни проблеми, се оказа и година, която ни доведе до един събитиен момент. И ние даже аз поне си мисля, че в това има някакъв щастлив знак от съдбата, но ни обичаме да виждаме знаци и там, където ги няма. Сега ще дам микрофона на Боян Манчев, който ще ръководи първото заседание днес. Аз ще сме малко особено, въпреки че имаме толкова много публични сбирки на Софийския дипломатически семинар, защото всъщност на този ден, на този така резултат на това чудовище, много съвпадение, за което Михайло току-що спомена, всъщност за първ път тази така странна формация, метаморфична в някакъв смисъл, на Софийския дипломатически семинар ще се яви като едно по... как да кажем... цялостно образование, в което присъстват ред гласове. Още искам да напомня това, че в нашите занимания ние се опитахме също така да не просто анализираме текстове, но да се върнем към литературознанието, към работа с литературни текстове един, бих казал, афирмативен смисъл, доколкото това беше полето, от което повечето от нас работят и повечето от нас, и всички от нас също са започнали своята критична работа, но някои междувременно са се отдалечили
И смятахме, че тези занимания могат да, да, да обогатят нашия опит в актуалните ни, бих казал, интерпретативни усилия. И може би трябва да ги помня, че на една от първите наши сбирки нашия колега Дарин Денев беше положил едно голямо такова, беше направил голямо херметично усилие да събере понятия, методи, интерпретативни нагласи, които са представителни за всеки един от членовете на тази информална общност. И на основата на това си се опитахме да изведем някакъв общ понятен знаменател. И всъщност именно това понятие, което ние не на всяка цена определяме ползано, както ти казах, по няколко поле на трансформацията, преобразуването, метаморфозата, промяната, излезе на преден план от една страна като някакъв методологически интерес, в някакъв случай като, аз бих казал, философски интерес, философски проблем, а от друга страна и като тема в конвенционалния смисъл на думата на литературно произведение. И от тази гледна точка предложения от Людосвет Коларов текст, очевидно, някакси се налагаше от само себе си, в този смисъл, този избор имаше закономерност. За мен особено, ако може би още една такова дума, редът на тези изложения всъщност възпроизвежда редът на нашите работни изказки. В него няма нито йерархия, нито особена телеология. В някакъв смисъл нашият групов експеримент беше и опит за осъществяване на някакъв, не бих казал антиинституционален, но външен на институциите професионален групов етос. Така че там ние различни отношения, поне в техния институционален смисъл бяха оставени на страна. Но така или иначе и вън всяка иерархия беше необходимо да започнем с изложението на Радослав Коларов, на когото има огромно удоволствие да дам думата. Работното изложение на професор Коларов беше метаморфозата на Франц Кафка преображение на отчуждение. Пробваните прочети на това преобращение, извинете гласа ми. Чува ли се до... Търговският пръзък Грегор Замза се превръща в насекомо. Един от изпробваните прочети на това преобращение е тълкуването му като алегория на човешката самота и отчуждение, отчаянието на човека пред невъзможността да бъде разбран и да установи комуникация със света. Но замъсът се превръща не в какво да е насекомо, не например във водно конче, а в паразит фунгицифер. Най-близкият прототип е като черехлебарката. Така той не само се отдаля от света на хората, но е създание, което предизвиква отвращение, огнуса, което допълнително укрепва непроницаемата преграда, некомуникативността между Грегор и семейното му обкръжение. Преди да се извършила метаморфозата, разбираме, че той е загубил своето себе си чрез отчуждението от своя труд, от работата на фирмата, която ненавижда и която го е превърнала в инструмент за печалба. С метаморфозата на Сакон обаче, самоотчуждението на Грегор придобива радикален израз, окончателна и необратима форма. На превърналия се насекомо Грегор е отказан на всякаква комуникация, било то чрез език, жест или допир. Според Батай, от комуникация се нуждаят индивиди, чето отделно съществуване в себе си
е подложено на риск, поставено на границите на смъртта и нищото. Нравственият връх е в момента на приемане на риск, съществуване, отложено отвъд себе си на границите на нищото. Тези разсъждения могат с пълно основание да бъдат отнесени към ситуацията на Грегор. Наобщувайки, той е осъден да умре. Следователно, със самото си превръщане в насекомо, той се озовава на границата на смъртта, отчужден от себе си, не бидейки при себе си, защото е отвъд истинското си съществуване, което е отложено. Той пребивава в огромен риск. Над него е извършен експеримент с неговата идентичност. Ето защо Грегор има отчаяна и неотложна нужда от солидарност, от общуване, което да надмогне и елиминира този злокобен експеримент. Това не се случва. Нещо повече, в течение на разказа и малкото желание на близките на Грегор да му обърнат внимание и да се погрижат за него постепенно угасва. Когато в комната с утрин Грегор се събужда след неспокойни сънища, той вече е преобразен, метаморфозата на тялото му е завършена или поне изглежда, че е така. Всъщност има колебания в представянето на тялото на Грегор, което помни, пази следи от човешката си анатомия. Когато завърта с челюстите си ключа на вратата, от тях потича някаква кафява течност, съгласи с анатомията му на насекомо. В друг случай, след ръдника на бащата обаче, е облян в човешка кръв. Приемственост с човешкото му тяло е и оплакването на героя белите му другове, на които и в по-рачни времена не е могъл да разчита, цитат. Съществува и по-фина кодировка на въпросната приемственост. И тя се състои в придаване фикционална реалност на носителите vehicles, на телесни метафори, отнасящи се до човешкото тяло, адресирани до човека Грегор, които се пренасят в тялото на хлебарката. В първата част на разказа на три пъти се говори за твърдоглавието на Грегор, по повод на нежеланието му да отвори вратата. Наистина в немски език думите стар кърфи и стар син, идеята за твърдост на главата в прякото значение на думата е изразена в по-слаба форма, отколкото в български. Стар означава дървен, схванат, скован, но все пак тази идея на лице в думата hardneckig, буквално твърдоврат. На твърдото отношение за твърдата глава на Грегор не може да не се стълкнови със също така натрапчиво представената констатация за обоязвимата, тъй да се речи мека глава на насекомото, която често бива удрена и наранявана. Тук пропускам цитати. Описанието на злочестната глава на насекомото материализира метафората твърдоглавие, само че с обратен знак. Апострофират я, като тънко внушават идеята, че тялото на насекомото може да побере неочаквани, защото са от сферата на идеалните преноси, проекции от човешкото битие на героя. Тази идея издайнически подозира в уточнението, че насекомото Грегор има лице, език, в което се забива в парчето стъкло. Първото наблюдение на Грегор върху преобразуваното му тяло гласи, лежеше на твърдия си черупчест гръб, ерлаков заеден панцер арти харта на Рюкин. На немски език думата панцер означава не само черупка, но и броня. Тази непреводима двузначност на оригинала не дава възможност да отнесем твърдостта на гърба към конотативното поле на боя. В един от реалните смислови нюанси на думата Грегор е брониран, бронята го предпазва от удари, които идват отвън, от всяка въображаема външна опасност. Но бронята е отделена от тялото, тя е тъй да се рече запоена за него и прави невъзможно обратно движение. Излизането от себе си навън, откритостта към другите. Такова откриване към другия, т.е. врага, е безсмислено и абсурдно за война, но то създава истински проблем за Грегор. От една страна той е обсъден от своята уязвимост, от една настанали вече за него чужд свят, но същевременно е обсъден от желанието да докаже своята принадлежност на този свят, т.е. да се отвори към него. Бронята зазижда комуникацията му с другите и двете посоки, отвън към него и от него навън. Нека се върна към черупката,
не без връзка с бронята. Немски език, както и български, има израз за скриване в чирупката си. Например, «Ехат зихен зайнен шайле фаркрохен» – скрил се в чирупката си. Този израз допълна защитната функция на бронята. Фразеологизмът се материализира в част от пространствената стратегия на Грегор да се укрива в затворени пространства, за да бъде видян, забиране под дивана, допълнително закриване за чершав, използван като параван и прочие. Ще видим сблъсък с това свиване в черупката си противоположен импулс на клаустрофобията, порива към излизане на отвъд пространството на стаята, за което ще стане дума по-късно. И тъй два метафорични израза от всекидневната реч, твърдоглавие и свиване в черупката си, се материализират в фикционални реалности. Известна е непрезентът на Кафка към метафорите. Избягвайки ги в тяхното фигуративно значение на своя текст, писателят ги вземе като отправна точка, за да ги деконструира и да им възложи кодова, генерираща фикционална свят роля. И същевременно нещо много важно за хода на главната идея на този текст, черупчестият гръб, черупката в значението си на броня и на свиване навътре към себе си, съдържа основния код, пораждащ плътта на разказа за отчуждението. Превръщането на тялото на Грегор в тяло на насекомо, поне го виждаме завършено от точката, в която тръбата започва. И все пак, както беше показано, съществува колебание, на момента се проявява запазена остатъчна човешкост. Подобно колебание се наблюдава по отношение не само на тялото, но и на менталните възможности и компетентности на героя. В тялото си Грегор е насекомо, в което дискретно се долавя следи от предишната му човешка форма и обратно. Ментално Грегор остава човек, но също така дискретно в мисленето му се добавят приобщаване към гледната точка на насекомото. Ейно Стоянов нарича тази трансформация, набавяща черти на животинското и запазваща страна на човешкото, страна на човешкото, хибридна трансформация. Още на първата страница, когато току-що се е пробудил и е разбрал какво го е сполетяло, Грегор обхожда с поглед стаята си. Стаята му наистина само, истинска само, че за човек прекалено малка стая, спокойно се разполагаше между четирите добре познати стени. Sein Zimmer, ein richtiges, nur etwas zu kleines Menschenzimmer. Струва се да навлезе по-дълбоко в семантиката на това странно изречение. Как да тълкуваме определението истинска? Най-вероятно, като проява на ориентировачен рефлекс. Грегор разбира, че се превърна в насекомо и по аналогия с промяната, извършена с него, очаква някакво чудо, случило се в най-близката заобикаляща го среда. Думата истинска е потвърждение на несъстоялата се промяна в стаята. Но защо тогава това наблюдение не започва с това, с което свършва изречението, с четирите добре познати стени? Примерно, той се намираше в стаята си между четирите добре познати стени. Преди тази констатация за познатостта на стаята, се настанява подвеждането на гледката към общото понятие истинска, т.е. човешка стая. Това подвеждане на видовото към родовото понятие означава отклонение от нормалния рефлекс на перцепция и идентификация на пространството. По-интересно обаче е продължението за човек прекалено малка стая. Този път отклонението от очакваното възприятие на Грегор е още по-голямо. Дали не трябва да съзира тук напълно основателно чужда гледна точка, перемясваща се с тази на Грегор, което той нарича разлепване на перспективите. Искам да конкретизирам тази гледна точка. Субект на възприятието в израза за човек прекалено малка стая, разбира се човешката сетивност и анализаторските способности на Грегор, но част от тази субектност е подмолно заета от условно казано гледната точка на хлебарката. Това означава, за мен като насекомо стаята изглежда голяма, но за човек е малка. Разбира се, тук има и инерционно мислене, фактически тялото на насекомото, в което се повръща Грегор, е твърде едно. Още в първите ръдва на разказа Грегор е раздвоен, отчужден от своето човешко. Наблюдаваме отделни пробиви в човешката менталност на Грегор, причинен от неговото приближение,
която става като цяло непокътната. Не така стои въпросът обаче за обладението на речта. Тази тема е особено болезнена, защото взема централно място в темата за комуникативността. Грегор загубва речта си окончателно и необратимо. Говорът му се изражда в нечленоразделни и пестриви звуци и в този смисъл се отказва на телесната му трансформация. Загубата на речевите възможности на Грегор е представена като не като изначално дадена и завършена, а като засилващ се процес. От изкривяване на говора с преместването на ехообразни шумови дефекти допълва загуба на артикулацията. Като процес, като преход е представена загубата на човешки език и предотвиването на нов животински и оловиди, само че метаморфозата там се извършва като краткотрайна мутация, продължение на секунди. Например, цитат от метаморфозата книга втора от Цироя. Той си говореше тя, но напълно не бе разбираем краят на нейната жалба. То бяха объркани думи. По-скоро думи не бяха, не бяха извуци кобилски, сякаш от тях продължаваше тя. Днес след малко изгледа истинска конска цилова и ръцете се спусна в тревата. Това, което обиди, се извършва за като минутно преображение, укавка е процес, който се разтега по сюжетното осно в турбата. Впрочем това, че загубата на човешкия език ще бъде представена като постепенно преобразяване, е загаднато първоначалното представяне на новия глас на Замза. Макар това да бе несъмнено предишния му глас, към него сякаш дълбинитът се примесваше някакво непреодолимо болезнено писукане, от което думите наистина в първи миг прозвучаваха отчетливо, но после отекоха тези скривени, че Грегор не знаеше дали слухът не изневерява. Тук изкривяването на звука става в неговото ехо, но думите му прозвучават все още отчетливо, това несъмнено предишния глас на Грегор. Постепенно обаче речта му все повече се деформира, става все по-неясна. Разбрахте ли поне една дума, пита прокуристът след дълга тирада на Грегор и добавя след половин страница текст. Това бе животински глас. Колкото по-неясен става говорът на Грегор, колкото повече се задълбочава неговата афазия или, да кажем по-точно, диспраксия, загуба на артикулацията, той вече се съкрая толкова повече, той е обхванят от трескавото желание да говори. Да говори изтощително дълго, за да убеди господин прокуриста, а може би и себе си, че нещата при него са поправими. По-късно обаче следва отказ на Грегор от желанието за говор, прекъсване на опитите да поведе разговор, който е представен за точен прицел не просто като нежелание, а като невъзможност. Пропускам цитата. До смъртта си Грегор Замза направи опит да произнесе и дума. Да си спомним, че в началото все пак той говореше и близките му макар и трудно го разбираха. Грегор Замза умира в безезикова самота, в комуникативен разпад. Езиковият контакт на Грегор с близките му е прекъснат. Думите му не достигат до тях. Друг възможен комуникативен канал е физическият допир. Тъкмо поради малката му вероятност и неправдоподобност, той е тематизиран в разказа. Допирът е в основата на всяка комуникация. Независимо от това какви са нейните канали за връзка, езикови, тактилни и прочие. Физически допир с близките отказа на Грегор с още по-голяма сила, колкото езиковия контакт. Ябълката, с която бащата замеря Грегор и го лучва в гърба, остава забита в тялото му, защото, казва повествователят, никой не се решаваше да я извади. И на друго място, сестрата му нега се зазяс от чудо на още пълната паничка, на часа я дигна, наистина не сгони ръце, а като се послужи с един парцал. Сякаш като компенсация за отсъствието на допир между Грегор и близките му, предметите проявяват странна активност в проникването на един в друг или в човешкото тяло. Те остават в глъбните следи, врастат, залепват, остават свои знаци в една непредвидена телесна комуникация. Тук пропускам интересна цитация. Този странен афинитет на предметите към човешкото тяло, склонността към странна осмоза, има и друго по-специално основание.
Съществува тезата, че предметите, които трайно окружават една личност, могат да се считат за нейно продължение, с което граници на идентичността се отместят по посока към една ауна от съприсъстваща среда. Нека погледнем с този поглед вещите в стената на Грегор. Тях са запечатани спомените, интимните изживявания на Грегор. Те са знаци от хронологията на неговия живот. Изнасяйки мебелите от стаята, роднините като че ли изнасят спомените и миналото на Грегор, лишават го живота му от автентичност. Това поражда екзистенциална тревога от Грегор, импулса да се съпротивлява, да действа. И ето, желанието си да се запази портрета на дамата, който виси на стената, той полазва по стената и го притиска до колена си, като го закрива с тялото си, за да не бъде забелязан от майката и сестрата. Родините изнасят мебелите, за да може Грегор в качеството си на насъкнена човека на насекомо свободно да лаза по подни стените. И в такъв случай запазването на мебелите е борба за отстояване на човешкото в лаварката. Предметите карат зам, за да си припомня, че е бил човек и в топлината на тези предмети, носещи отпечатъка в добротостта на неговото човешко битие, се съдържа залогът надеждата за възможно обратно преображение. Осъзнаването на мебелите с темата за предметите, темата на предметите не приключва. Стаята не остава празна. Художествена находка на Кафка е, че обратно вкарва в стаята вещи, но чужди на Грегор и ненужни, които родителите складират, между които кофата за бутлук и кофата за кухненски отпадъци. Стаята на Грегор се превръща от склад за мръсни бехтори по собствената оценка на героя, което не е без връзка с ролята и на чисто място на метаморфозата. Бутлуците, които се натрупват в стаята, са в унисон с гнилостта, която се разнася от тялото на Грегор, от раната, придобита в неговата нечовешка форма. Подмяната на един мебел с другия знак за подмяната на идентичността на героя. Символично затвърждаване на новата му идентичност, отново представено както загубата на говора език и на етапи като процес. В разказа метаморфозата е налице обмислена стратегия за използване на езика на пространството. Видяхме свиването на Грегор в черупката си, строянето на обежащи заслони. Същевременно, както стана дума, той изпитва силна клаустрофобия, съвършено противоположна порив към излизане навън от пространството, в което се е затворил. Стаята е мястото на преображението, на затвореността, на мълчанието, отсъствието на комуникация. Мотивът за заключването на вратата отвън допълнително засилва изолираността и създава впечатлението за отлъченост, въдвореност на Грегор. Той жадува моментите на открехване на вратата към вестибюла, което означава отваряне към светлината, разговорите на семейството, звуците на цигулката, което изживява като цитата «Жадуване на позната храна». Открехването на вратата символизира порив към излизане извън пространството на стаята, приобщаване макар и частично към човешкия свят. Подобна символика носи поливът към отваряне на прозореца. Грегор обича да избутва стола до прозореца и да гледа през него. Когато се установява, че Грегор е мъртъв, домашната помощница отваря широко прозореца, за да бъде за свеж въздух. По-късно майките и сестрата отиват до прозореца, остават там прегърнати. Прозорецът носи облегчение, сякаш надежда за справяне с бедата, за излъз от душното, нечисто пространство на метаморфозата. В финала на романа процесът, секунди преди екзекуцията на Кар, герой забелязва как на последния етаж на къщата до каменоломната внезапно се разтварят пилата на един прозорец. Цитата е как внезапно блясва светлина. И някакъв човек се навежда далеко напред и протегля все още по-надалеко. След типична за някакви гранични ситуация разсъдливост, тя отправя куп въпроси към този неочаквано появил се свидетел съучастник. Кой беше той? Приятел ли? Добър човек ли? Някой, който му се чувстваше ли? И който искаше да му помогне ли? Отделен човек ли беше? Или той представяше всички? Този далечен силует с далеко разпалени напред ръце
поредната странност в описанието на Кафка, този път в представянето на устроната жеста, израства като пълтен символ на човешката солидарност, действащ от името на всички, като изразител на човешка повеля. Според Делеза и Гатари, при Грегор ставането животно обославя ставането мъртъв, т.е. метаморфозата е път към смъртта. Смъртта е едновременно прекратяване и предаване на завършен вид на метаморфозата. Смъртта е предизвикана не от факта, че Замза е животно, от прекратената комуникация между него и изпълнените хора и в частност между него и все по-отдалечаващото се от него семейство. Въпросът, записаната като смърт, тласкаща на Кафка е представен в работата на Боян Манчев. Настъпва момент, в който героят престава да се храни, изпитва болки в цялото тяло, полусляк, едва ползи мъкнати полетни по тялото на нечистоти. След поредния скандал с неговото появяване на вестибюла, сестра му Грета предлага на родителите да престанат да припознават в това, цитат, чудовище, нейния брат, и настоява, че трябва да се отървят от него. По силата на своята перформативност, тези думи не отстъпват на присъдата на бащата в разказ за присъдата. Първото настояване на Грета означава окончателната отмяна на човешкото от него и на смъртните надежди за някакъв обратен път на завръщане към неговото човешко битие. Второто настояване поставя пряко въпроса за изчезването на Грегор. Изморен от битката за човешкото, изпаднал в резигнация, Грегор, струва ми се, приема с известно облегчение семейния съд, ти да се рече смъртната присъда, произнесена над него. Дочаква часовникът на градската кула да удари 3 часа на утрото, след това дочаква и началото на разведеляването. Дочаква го пред прозореца, за който има излъз към света и през който вече стана дума, хората могат да влизат в контакт, макар и обречен, макар и в последната минута преди смъртта, откъдето все пак се очаква чудото на изведението. Но защо Кафка нарича изведението всеобщо? Дезал Гемайнен Хелер Верденс. Би трябвало тогава да приемем като скрита опозиция идеята за частно или персонално разведеряване. Прякото си значение тази интерпретация изглежда безсмислена. А не става ли дума за нещо като разведеляване на душата на Грегор, който той изпитва в момента, или по-скоро умиротворяване? Той мисли за семейството си с умиление и любов и тази любовта и умилението на отпрощението. Комуникативният му порив преди смъртта не е угаснал, а приема формата на спокойно и владяно чувство. В присъдата, преди да скочи от моста в реката, за да изпълни присъдата, която баща му произнесе над него, Георг прошепва: мили родители, все пак винаги съм ви обичал. Същата любов, насочена към близките, чието думи осъждат героя на смърт. Това противоречие е трудно обяснимо. Любовта и умилението Грегор допълнително се сблъскват с жестокия факт, че след смъртта измитат трупа му светла, като отпадък, буклук, подобно на буклуците, хаотично събрани в неговата стая. Многократно думите в турбата на Кафка се отместват от общо приятелите си значение и пораждат неясноти, неразрешими въпроси. Според Брехт, той Кафка не можеше да представи който и да е процес без да го изопречи. Всички образи на Кафка, смята на своя за Тонски, са символи, символи многозначни, неясни, сплъзващи се. Формата и съдържанието са разединени и за това външното обозначение, като правило, е само иероглиф, известен от тези смисъл без съдържателно. Съпротивата на текста от Кафка към интерпретации може да добие и пряка безапелационна формулировка от Петър Хелър. Кафка внушава, че всички интерпретации са погрешни. Дори да е така, това не отменя опитите да преминем по обречения на сбърка на посока път. Неведнъж в текста се наложи да дешифрират скрити значения на думите, да разчитаме иероглифи. Желанието да се разбере това, което казва текстът, е дълбоко заложено в намерението на всяка интерпретация. Кафка ни справя обаче пред проблема и да не бъде разбрана. Интерпретацията да остане отложена или разколебана. Такъв проблем поставя сцената със смъртта на Грегор,
и не само тя. Разработвайки темата за комуникацията, за отчаянието от нейния провал, Кафка сякаш солидарно пренася художествената логика на своя текст, осуетената комуникация с своите читатели. Както казва Хелер, темата за провала на комуникацията, което е в същото време темата за отчаянието, е толкова богата и разнообразна, колкото са случаите, обектите, сферите на опит, където този провал се случва. Благодаря за вниманието. Представяме днес пред вас е единствено своего рода връх на айсберга или на един архипелаг от айсберги, защото студиите, които се прият с тези представи, са доста обемни и впечатляващи. Но така или иначе, дори в този кратко време, вероятно си дава сметка, че това още веднъж ни показва един образцов литературен анализ, една много мощна интерпретация, която по някакъв начин предложи еталон за нашата работа и не беше лека да отговорим на това изискване. Удърям някакво не случайно в следващия доклад и следващото представяне въведе в своя център понятието за модел. Това вероятно на сайт няма да се изненадате, че е изложението на Дарин Тенев. Преди една работа на Дарин, искам да направя едно предложение, пък ние може да направим по нашия красив правил от Камелия Спасова с ред съвети от нас. Плакат не дава типорително предложение, значи ние ще имаме две работни сесии, разделени на три изложения. И сега, разбира се, ще имаме пауза. Много сме радостни, че Кафка и метаморфозите ни подкрепени от Софийската дипломатическа семинар. Събрах толкова хора и се извинявам на тази част от въпросите, които не се чувстват особено по хора и възмящи, но все пак струва се, че има тук поне три места, като говорим с изповядните и се възползвам. И тук едно съвсем близко три минути. Още едно от две технически упражнения са да направим, които на две в началото споразумяхме се да говорим за метаморфозата. Въпреки че знаете много добре, има различни преподавачески предложения на немското заглавие Терпанто. И те са свързани с дискусии, които имаме ние на нашите работни срещи. Като изборът, трябва да кажа по-скоро концептуален, в някакъв смисъл прагматичен, това е свързан с тези понятийни разисквания, които аз вече споменах, и по никакъв начин не подценява, според мен, наложен да се прагматичен в времето на Вецислав Константинов, който за мен преображение. Вероятно ще стане дума в нашите дискусии на края на двете сесии за възможните преводи и съответно интерпретативните позиции, които стоят за тях. Не бих в момента отворил тази дискусия, но смятам, че предложението също има много силни аргументи в своя полза, защото то привлича етимологически продуктивни ядра в нашия език, които, разбира се, се губят по някакъв начин с гръцки превод, който обаче с гръцко понятие, по-скоро понятие му види, защото това пази гръцко понятие, което обаче пък привлича цялата тази много широка култура на проблематика, наследена от именно от Овидни и от Загръцката. Така че имам голямо удоволствие сега да дам думата на нашия втори говорител. Здравейте, много се радвам. Добре, толкова много познати
лица, и още повече следвам да видя имя познати лица. Това е ми е много приятно. Аз нямам да чета, ще отговоря. И ще започна с една методологическа оговорка. Според мен, когато човек се обръща към произведението на Кафка, той би могъл да се опита да каже истината за него, напълно че да скаже за едно произведение, което, както каза и Рослед Кларов, често като се противопоставя на интерпретацията, а освен това отваря възможности, които изглеждат неясни, неопределени. Моят опит ще бъде да изграда един теоретичен модел на начина, по който самото произведение моделира, това ще е модел на модела, моделира метаморфозата или изменението. Една от темите, които ме занимаваше, беше дали следва да запази дума като форма, морфе или образ, приведена на Дитер Ванбург, за мен за вас, като знаят немски, е очевидно, че и Фербандунг не съдържа по никакъв начин форма или образ, а имаме изменение. И така, значи, за мен водещия въпрос ще е дали разказът позволява да отговоря на въпроса какво е метаморфоза или поне какво е метаморфоза, какво е тази метаморфоза, за която разказът говоря. И това, което ще предложа, е много скромно. То е изграден теоретичен модел, основан на повърхностен анализ на първите 4 параграфа. 4 абзаца на разказ. Нещо, което вече отбелязвам. Разказът започва, когато привидно метаморфозата вече е приключила. Грегор Замс е превърнат в насекомо вредител, омбицифа. Но за да попадна някой от нежата, които Розен Коров каза, същевременно метаморфозата е процес. Тук видим има противоречие. Тя хем е завършила, хем продължава. От една страна, за продължението на насекомо не е казано нищо. Ние не виждаме как се продължават ръцете да станат от 4 крайника, 6 и така. Тези неща не са разказани. Не знаем дали е било моментно, мигновено, дали е траяло, дали продължава цялата нощ, част от нощта или е било... Това не знаем. От друга страна, очевидно, че и след началото, след като Замза е постулиран като превърнат в някакъв вредител, амбицията, промените продължават. И това означава, че е грубо казано, два варианта. Метаморфозата е приключила и разказът представя нейните ефекти, глас, зрение и т.н. или метаморфозата не е приключила и читателят е изпуснал началото, но е хващал средата и е стигнал края. Има очевидно някаква нерешимост между тези два варианта, но това, което прозира през самата възможност за съполагането им, през колебанието между тях е трудността или невъзможността да кажем кога, къде, как започва една метаморфоза, кога, къде, как свършва една метаморфоза. Забележете в синтетично отношение кога, къде и как са обстоятелствени пояснения. Знам да ви спомняте на тази част на българската граматика. Това са обстоятелствени пояснения, които сякаш подсказват, че би трябвало да ни е ясно кой е по-дългър на метаморфоза. Не съм много сигурен. Те подсказват, че би трябвало да ни е ясно дали при метаморфозата имаме нужда или нямаме нужда от допълнение, било то пряко или непряко допълнение. Изменям нещо и превръщам се в нещо. Въпреки че на пръв оглед изглежда проблем, според мен не е много ясно кой е по-дълго на метаморфозата. Хипотеза ми била, че това, което е относително сигурно, е сказуемото и определението. Но какво следва от това? Ще опитам да ви кажа аз какво мисля по въпроса. Още една забележка в своето изложение. По най-разнообразни причини, след като тази за времето е най-много важната, аз ще оставя много въпроси отворени. Така, може да се питаме, броимо съществително ли е метаморфозата?
може ли да се преградят метаморфозите, които има в разказа? Разбира се, самата дума, глагол се появява в първото изречение, така се казва «Февантер», значи Грегор Замсо се превърна «Февантер» в едно огромно унихоен унициифа, едно огромно скоми. Но, тъй като ако приемем това положение, когато метаморфозата вече е приключила, ние трябва да видим, има ли нещо друго, което продължава да се променя, да се трансформира. Първият да изброяваме трансформацията на стаята, на мислите, на поведението на околните, на къща и така нататък. Но след това можем да кажем, че вътре в така отделените единства, така допълнително някакви метаморфози. Метаморфози на самия Замса, минимо се тялото, минимо се зрението, апетита, мислите, поведението. После Грета, сестра му, колко пъти се променя тя. Тялото ѝ се променя. В края, както беше казано, тя е бледа, но е налята. Родителите, облекло, поведение, дума, стаята, признава, всяко се мени по няколко пъти. Как да обособим тогава самия обект на метаморфоза? Дори да се приеме вариант едно, с други думи, че метаморфозата е приключила, трябва да се каже, че ефектите на метаморфозата самите те са метаморфоза. Изглежда, че има особено преплитане на прекъснатост и непрекъснатост. Това не се разбира се, не разказвам. Прекъснатост и непрекъснатост на паралелно течащи серии. И освен това има степени и интензивност, прагове на метаморфозата. Но ако в началото сме изправени пред този проблем, проблемът приключила ли метаморфозата или продължава, ние може да запитаме в разказа, кое подсказва кога и как е започнала. И моето отчетене на първите четири абзаца ще излъчи вниманието към този въпрос. Как се говори за миналото на Замса? Кое в разказа за това минало ни показва къде е започнала метаморфоза? Това би могло да ни помогне да разберем какво е метаморфоза. И отново казвам, ще опитам да използвам елементи от разказа като инструменти за изграждането на самия модел. Тези инструменти ще би трябвало да функционират като формално указание. И може да се запитаме кога започна метаморфозата и дали тя не е започнала с постъпването на Замса на служба като търговски пътник. Това обаче ще означава, че пазим Замса като подлог, което не е друго. Ще опитам да ви покажа каква е другата възможност, дори ако се придържаме към тази линия на метаморфозата, свързана с работата като търговски пътник на Грегор Замса. Основанието ще е формално. Защо Замса е подлог? Защото с него започва разказа и накрая с неговата смърт свършва. Но това няма да е достатъчно. Какво ако ставането на Секомо е по-малко трансформиращо от ставането му търговски пътник. Съгласен. Това, което е преведено като търговски пътник, е една дума Райзенда. Замса Райзенда се казва. Какво е търговски пътник? Това е професията на Замса. Това казва, как може да си избера така професия. Професия превежда на български думата Белув, което е също призвание. И така, Райзен е глаголно съществително, което означава пътуващ пътник, пасажер, турист, странник, пространство. И търговски пътник е от едно по-дълго съчетание, което е Ханглс Хайзен. И това е много определящо въобще за Замса. Какво имаме в търговски пътник? Имаме търговията като едно за друго, замяна едно за друго и някакви економически принципи и имаме пътуване, движение, смяната на едно място с друго. И за тебе, мисленето на промяната и движението заедно е влиятелно в европейска философия от Аристотел на седми. Така, значи две промени. На едно нещо с друго при размяната и на едно място с друго в пространство. Така, когато започва разказа, движението в пространството е ограничено. Ще се върна това след малко. Това, което обаче можем да позволим като движение, е движение на погледа. Там, където няма движение на погледа.
И това движение на поглед е ясно поема в първите три абзаци. Започва се неразказан сън, от който се събужда завтра, не знам какво е сън, но някакви кошмари са предвидени. Това е неподсказано. После да погледне собственото си тяло, така започва умза и видя, че се е върнат насекомо. Пред очите му, фоденавен, има слабо тяло. После поглежда към стаята. И тук има първо излагане на информация, която е свързана с миналото на замъца. Осложняване на перспективата. Има тук споредня, това вече го спомена и го анализира много по-внимателно Асот Куадов. Към тази назад се добавя, и пък от тази назад се отклепня, перспектива на повествователя, а това бих нарекал разлепня на перспективи, и това се проявява в особената ирония. Тя е по-видна на немски, колкото на български, когато става дума за портрета на дамата, който стои на страната, дама с кожена шапка и кожена була около шията, която протяга към зрителя тежък кожен маншон. Това е особено смешно, този разък се доста ироничен преди, по-често смях. Витание на перископ, унай на перископ, афезен, афер, дасаз, унай, ашвехан, перцмов и така нататък. Това перцто, разминай, това вече не може да бъде перспектива. Трудно може да се пациентът като перспективата на самия знам, за който иска накрая да запази. Това е изложение. След което има поглед към прозореца, нищо не се вижда, но се чува. Тя реши на синестезия. Погледът на Грегор се насочи след това към прозореца и лошото време навън. Чуваше се как. Значи поглед се насочи, чуваше се как. Не се вижда, но се чува. Ман хърте. За първ път се появява друго сетиво, освен зрение. Вторият абзац, впрочем, никъде не казва експлицитно, че Грегор е този, който гледа. Но фокализацията от първи, както и началото на третия, Грегорс Глик, Хехтедезих Дан, Сунтенста, потвърждава такова топове. След едно връщане към тяло, този път като собствен опит за чуждо тяло. Тоест, в началото не изглежда Грегор да усеща собственото си тяло, там е насекомо. Той го гледа като външно тяло. Там няма перцепция. Липсва перцепция при движението на кръщата. Докато във втория случай, той вече усеща собственото си тяло, но го усеща като чуждо. Като много други неща, това се отвежда за феноменологически анализи, които тук няма как да предложа. Така. В тези три абзаца се е споменало, че и всъщност в история се е споменало, между другото, в метната част, че той е търговски пътник. Какво продава? На маска в малката му стая има колекция от мостри с плътове, вълнени стоки. Плътът е възможност за премяна, за дрехата като различна външност, граница на външния свят и тялото. И тук пък има нужда на феноменология на дрехата, която много не е продължа. Но трябва да отбележа нещо, което сякаш е толкова очевидно, че никой не се пита. Грегор като става насекомо, Грегор като насекомо е гол. Той няма дрехи и от това вероятно се върне някакво неща. Двете промени обаче, икономическа размяна и пътуване като смяна на местата, са тясно свързани. Печалба и загуба са свързани с пространство. Едно за другото на икономическата размяна в разказа изглежда единствено възможно в едно за другото на местата, на постоянната им смяна. Но тогава обезвиждането на замза сочи към бавното прекратяване на всяко изменение. И така, значи, аз казвам, има едно изменение, което сякаш е започнало метаморфозата, което става като търговски пътник, при което имаме две замени или две промени, две изменения. Изменения на едно с друго при размяната и едно място с друго и пътуването при движението в пространството. Обезвиждането на Грегор води до представяне на всякакви изменения. Замза спира да говори, спира да яде, спира да вижда. Това са ключовите спирани. Имаме едно дисфункционализиране на устата, хранене и говорене и на погледа. Впрочем, храненето е свързано с метаболизма, с обмяната на веществата. Ябълката, която не изяжда, тя засяда на гърба му като незарастваща рана и вътрешното дисфункционализиране сякаш нарушава външната отбивка, именно
тази броня, за която говори Зухар. Но какво очаква? Това очаква, че се наруша самата граница между вътре и вън на тялото. Не изядната ябълка е несмиляна храна и така нататък. Ако храненето е размяна на вещества, а общуването е размяна на думи, и при двете пътуването или промяната спират. Спират като размяна на вещества и като размяна на думи. И храненето и общуването спират. Впрочем, тази замяна на храната с думи, тази връзка на храненето с общуването, да понижава си с други. Тя е забелязана от психоаналитици, сега няма никога има обсъждане многократно. Ето един симпатичен след от Делеоз и Гатери от 1000-та врата. Каква е любопитна детекторализация? Да пълниш устата си по-скоро с думи, отколкото с храна и шума. Така, продължавам сега с това, което ми струва най-интересно. Началото на четвъртия абзац, където ми се казва повече за миналото на замисъл. Тук ние се срещаме с първите непосредствено предадени мисли, по-дълго изложени мисли на самия Грего Замза. Научаваме, че Замза, както казах, е търговски пътник в втория абзац, и четвъртият подхваща точно тази тема. Той е маркиран от две трансцендентни сили, Бог и дявола. Започва с Ах Год и завършва с тези разни сигнали. Замза завършва с Де Тойфен, Зол, Das alles Holm. Трябва да се втрувате в последното изречение от мислите на Грегор тук, като и двете изречения са възклицателни. И това е много интересно. Той казва, че ден след ден е на път. Аз предпочитам превода на Венцлав Константинов, въпреки че напоследък като заглавие се наложил повече метаморфозата и по-достъпният превод, това е Димитър Стоевски в изданието на Фама от последните години. Константинов превежда всеки ден на път. Та раус, та ранин, аут, де райзи. Ден след ден на път. А после той говори за деловите вълнения, тези гешефтихен алфекнен, тези тревоги, свързани с работа. Говори за нещо, което Константинов превежда като мъките на пътуването. Diese Plage des Reisens. Говори за грижите покрай разписанията на влаковете, да се грижи за разписанията на влаковете. Die Sorgen und die Zugangsschlüsse. И виждате тези грижи, всъщност грижи да се измъкнат покоя, да успява да участва в движение. И накрая, точно преди да кажа, че всичко да върви по дяволите, той казва следното: да понасим нередовната лоша храна, както и случайното, винаги не трайно лечение от сърдечност, общуване с хората. Може първо да се спрем на нередовната храна, която е понася като търговски пътник, после също се повтаря, когато той се връща в насекомо. Започва да носи храна нередовно и тя е лоша. Но след което следва това много интересно завършване изречението. Ein immer wechselnder, nie andauernder, nie hässlich werdender menschlicher Verkehr. Той е предварено. Случайното винаги не трайно лечение от сърдечност, общуване с хората. Случайното е immer wechselnder. Говори за постоянната промяна. Не виждам тук постоянната промяна, на която той е подлаган като търговски пътник. Още ли знаем с кого. После Андауър имаме трайнето. След като става насекомо, този факт, че е насекомо, има някакво трайне, има постоянство. Следно това е трайне и постоянство на най-необичайното, на най-непригодимо различно. После казва, ние хеци гледам да също е и след това, когато става насекомо, тази липса на сърдечно отношение. И като тази особена дума в Екера. Тя е много дума в Екера. Може да означава освен общуване, това означава транспорт, трафик, улично движение, това означава съобщения, връзка, контакт, обращение на пари и мизъс Хаузенферкеа Цихер, да изтеглиш обращение на пари. Търговия може да означава полово слушение, гештехтихерфикеа, също важно, за да
говорим за проблемите на замъска и не такива. Трябва да се отбележи, че Фекен е дума, както преди това е привличала вниманието на, на Кафка в присъдата. Тя се появява в последното изречение, не в изречението на, общуване. На български превод е в този миг моста потече направо безкрайно движение. Това е последното изречение от присъдата. Но на немски е Инглизе, Малкин, Гинг, Юба, Дибюке, Ангерацио, Унентли, Хартферкера. Това безкрайно движение всъщност е Феркера. Феркера е точно така се свързват парите, пътуването и общуването. Ако търговията вече е събрала обращението на пари и промяната на мястото, то след това през Фекия ние осъзваме всички вещи през взаимоотношения с купсуването, но вероятно и с тялото. И ще бъдат много внимание на този особен преход, обратен преход от общуването към отказа, към невъзможността за общуване, след което към обратно към остата като нещо, с което минава храната, спирането на храната и засядането на ябълка, която трябва да се взе в гърба на Занза, в неговата черупка. Така че може да кажем, тук имаме свързване и с тялото. Впрочем, заделяйки пари, Занза всъщност не участва в размяната. Той изкарва парите от обръщение, както по-рано е направил баща му. И още повече не самият Грего, а семейството му. Баща му заделя част от парите, които Грего изкарва. И те не са захарчени. Те не са захарчени. Така че може да се видим, кога започна метаморфозата? Не е ли още с бащиния заем? С бащата? Не е ли от бащата тръгна метаморфозата, тя да това да е с някакъв множествен подлог или субект? И в преди това не знаем. Ето обаче може хипотеза, сега да така вече мога да ви я покажа. Може да се каже, че интензифицирането на метаморфозата води до прекъсване, прекратяване на метаморфозата. Но самото прекратяване, този прах е вид метаморфоз и това е ръба на разказа. Ръба на разказа е една метаморфоза, която е продукт на интензифицирана метаморфоза, водеща до собственото си дисфункционализиране. Метаморфозата не е ли това конституиране на винаги друга метаморфоза? Метаморфозата е метаморфоза на Феякея, пътуването, търговията, обращението на пари, общуването, връзките. Обаче, нищо свързано с Феякея не се мини. И липсва истинска метаморфоза. Попадането в този цикъл на Феякея, този режим на изменение, води до това, че всичко спира да се изменя. Интензифицирането на този режим води до липса на истинска метаморфоза. В някакъв смисъл метаморфозата е разказ за липсата на метаморфозата. Една огромна, да бих си подозрил, че бяха умни хора, една огромна пародия на липсата на метаморфозата. Означава ли това, че е възможно да има режимни изменения, които не позволяват тъкмо смяната на формата на изменението? Формата на насекомо е дадена, а след това има само ефекти. Следствие в формата, на тази форма, под тази форма. Трябва това, което начава чакът за миналото на Занза, формата на неговия живот, само се задълбочава. В този смисъл няма, може да изглежда, че няма въобще метаморфоза. Всичко, което се е казало преди за Кафка, само се задълбочава, без да има качество на промяна. Трудността в общуването, униженията, недолата храна и т.н. Същевременно това ще означава, че ние сме привилегировали един от видовете метаморфоза, които разказът описва. През фигурата на Занза разказът не просто разкрива какво би било една метаморфоза, моделирана метаморфоза, изграждана модел на метаморфоза. Но самият този модел е проследил в своето ставане, в своя процес, формално. Например, като използвам дума за Феркея, като формално указание, по случай от разказа. Тя трябва да ни продължава, че има други типове метаморфози, но това е основният модел, който тя пише разказа поддържа. И така изменението, видоизменението или метаморфозата на модела, оказващи процесуалността на самото моделиране като активност, се оказват характеристики на собствената вътрешна практичност на модела. На модела като възможност за възможност. За очевидно жене.
няма да коментирам връзките между двата текста и надграждането на много тезите. Виждате, че между нас тече някакво устойчиво процес на метаморфоза, дали става за прекъсване на метаморфозата или за прекъсването на нова метаморфоза, цитирам много оригинално предложение на Деррида. Там бяха нещата по-нататък, вероятно тук би покрили възможност една безкрайна серия на метаморфози, доколкото сигурно огромна част от присъстващите вече имат свои предложения. Но сега имам огромното удоволствие да дам думата на Елена Джамчина, която беше един неуморен приятел на Средиземия метаморфоза, която представя се за вече, която ще ни говори за метаморфоза и изваждане. Благодаря, Боряне. Аз всъщност няма много да говоря за това, тъй като наложиш ми се да взема някакво решение, което да има много дълъг текст, да направя достатъчно кратък. Естествено, една опция е това, което колегите преди мен направиха, да резумират една съществена част от по-големия текст. На мен ми се стори, че това ще ми е трудно, тъй като в собствения текст тъкат поне три линии. Едната е въвежда съпоставителен момент, т.е. към метаморфозата или преображението, или може би най-точно превръщението на Кафка. Добавям една много любима на мен ногава на Лем маска, в която едно същество, което в началото си мисли, че е жена, постепенно със силата на логиката стига до извода, че е машина, разрязва се само и изважда от себе си. Нещо, което е машина, но многократно е назовано като животно. Понякога куче, но най-често богомолка, което е насекомо, и скорпион, което Дарин Тенев правилно каза, че не е съвсем насекомо, а ние си го мислим като насекомо. Така че и там има едно такова превръщане, което предлага доста интересни паралели. Другата линия е собствено теоретичната на основата на този анализ, и тя тръгва от картезианското отъждествяване между животно и автомат. Това е нещо, което така прави, за да стигне по някакъв начин до проблема за животинските изследвания днес, които набират голяма скорост в различни философски теоретични парадигми. И в този контекст аз се обръщам към една концепция на Мамардашвили, за която съм писала и друг път, за превърнатите форми. И това пък ме довежда до едно съвпадане между заглавието на Кафка с заглавието на заглавието на немски Фервандунг, с заглавието на което се появява втората част на Капиталът на Маркс, също Фервандунг, и където с тази дума е назована на трансформацията на парите в капитал. И това ми позволява по линията на този анализ да говоря в един момент за превръщението на Грегор като превърната форма на механизма, който натурализира производството на съществуващия ред като такъв. Тоест анализацията на човека, която наблюдаваме днес среди теоретични подходи, се вписва от моя гледна точка в това производство на все същото. Но това е много голяма тема и аз просто днес ще пропусна само я отбелязвам. И според мен на този процес прочета на новелата на Лем може да предложи алтернатива. Чувствам, че тук се отречавам, ако се приближавам до микрофона, окей ли е? Да. Добре. Така че това, което реших да направя в крайна сметка, е просто да извадя един момент, който ще бъде нещо като интермедия в докладите, които чухме до сега и с които ще продължим, тъй като един момент просто вадя от собствения си текст, т.е. много връзки ще липсват и заключения, но пък ми се струва интересно и западно, и то е
Това е нещо свързано с една друга моя тема за хетеротопната омонимия, за начина по който по време на Студената война се виждат насрещно редица концепции и в случай интерпретацията на Кафка, поради тяхната вписаност в един различен политически и социален контекст. И от тази гледна точка попаднах на един епизод, който ми се видя страшно интересен и за това ще ви прочета днес. Бележка подчерта към изследването си за как Тодоров и Гардари препращат към две конференции, посветени на писатели, състояли се през 63-та и 65-та година в Либнице. Замък е сположен недалече от Прага. Те коректно посочват, че тези конференции са следствие от изказване на Жан-Пол Сартър в Москва по време на конференция за мир и разоръжаване през 62-та година. В контекста на постсталинистското размразяване, Сартър призовава за демилитаризация сферата на културата и освобождаването и от идеологическото цензуриране. Нещо само по себе си не ново за дебатите, новото тук е медиаторската фигура на Сартър. Тази реч Сартър поставя особен акцент върху Кафка. Делеуз и Гатари се позовават на тези събития и на факта, че Съветския съюз не изпраща участници в Либнице, за да илюстрират тезата си, че, цитирам, дребното ужасната интимност и липсата на каквато и да било социална критика са основни теми в отхвърлянето на Кафка от комунистите. Край на цитата. Те подчертават, че конференциите не водят до преоценка на Кафка в Източния блок и че източноевропейските учени, които тогава оценяват позитивно Кафка, впоследствие емигрират. Има нещо такова, те се развитяват като пилци, така да се кажа много от тях. Така отношението към Кафка на всички, които не са напуснали Източна Европа, се подвеждат от общия знаменател на неговото официозно отричане от репресивната държавна идеология. Репрезентативен за източноевропейската рецепция на Кафка би бил в такъв случай Антонин Новотни, президент на Чехословакия от 57 до 68 година, а не инициаторът на конференцията Едуард Голдштукер, който дори в емиграция остава амбивалентен по отношение на заплетената си комунистическа биография на предател и жертва, много сложна история, и чиято перспектива към Кафка прозира в развитата по-късно от Делеуз и Гатари. Дори от бележката на Делеуз и Гатари обаче може да се види, че нещата са може би по-сложни. При да се занимаваме с осложненията, нека откроим забележителния факт, че няколко години след конференциите в Либнице, тези конференции са заклеймени като причина за прашките събития от 68 година. Според мемуарите на вече споменатия Антонин Новотни, първата и втората конференция в Либнице слагат началото на процеса на идеологическото унищожаване на марксизма-ленинизма в Чехословакия, вижте каква мощ, и водят до гибелен морален и икономически упадък. Че той в прав текст казва, че и икономиката Кафка се сипва на Чехословакия. Кафка се оказва в основата на прашката пролет. Тази политическата, дори икономическа ефективност на културата, която самите комунистически режими и придават чрез усилията си да я контролират, ефективност непосредствено довела до провала на тези режими, е напълно пренебрегвана от доминиращите разбиране за края на Студената война и от съвремени и така нататък. Тук ще прескочи един малко по-злободневен такъв момент, който преди това ми е важен. Що се отнася до Кафка, в рецепцията му от комунистите могат да се обособят поне три периода. Най-ранният период, ранните преводи на чешки и най-ранните позитивни оценки на творчество на Кафка идват тъкмо от към левия ангажимент на художествения модернизъм и авангард през 20-те години. В края на 20-те и началото на 30-те години обаче, в ситуацията на консолидация на Сталиновия режим, дебатите довели до дефинирането на критически и социалистическия реализъм, води също така до отхвърлянето на модернизма и авангарда, включително Кафка. Тази тенденция се съхранява и след падането на Сталин. От една страна, творчеството на Кафка няма нищо общо с комунистическия героизъм, така например, много от него противопоставя на комунистическия герой Юлиус Кучев. От друга страна, сблъсъкът на кафкианските герои с неразбираема и смазваща индивида бюрокрация се подава на прозрачни аналоги с ежедневните реалности на комунистическия режим, което прави Кафка още по-подозрителен. Конференциите в Либнице на практика отключват трети период в рецепцията на писателя, като активизират конфронтация между предишните две линии. От една страна Кафка е заклеймен и отхвърлен, като изразител на гнилия буржуазен ред и като враждебен спрямо комунистическите идеали. От друга страна той е защитаван като критичен към буржуазния ред и като съчувстваш на малкия човек, унищожаван от този ред. Така защитниците на Кафка трябва от една страна да се провърт през идеологическото клише, за да го направят приемлив за комунистическата власт,
От друга страна, те правят това с пълното съзнание, че Кафка може и трябва да функционира и като критик на тази власт. Изобщо битката около внасянето в комунистическите страни на модернистки или въобще съвременни писатели и хора на изкуството с мотивацията, че те са критични към капитализма, е свързана с простичното послание отвъд всякакви конкретики, че да се критикува капитализма като такъв отвътре е въобще възможно, докато да се критикува комунистическия режим като такъв отвътре – не. Тъй като всичко това опира и до борбите за надмощие в номенклатурните ешелони на властта, дори да малко прекалено да се разглежда Кафка като причинител на прашката пролет, то показателно е, че този аргумент е бил използван от неговите заклеймители. При всички положения обаче съдбините на Кафка след конференциите в Либица са различни в различните страни. В Германия, въпреки твърдението на Делиос и Гатари, то е официално толерирано. В Чехословакия, като едва ли не дадат от отхвърляне на режима, е официално отхвърлен. Но този факт е много далече от сложната история на неговите сами издатски публикации и разнородна, понякога драматична рецепция. При все, че няма съветски представители в Либица, в Съветски съюз и издателство Прогрес излиза на руски през 65-та година един елегантен и отлично подбран том, който включва наред с други работи процеси и метаморфозата, преведена като превръщение. През същата година излиза на руски изследването на украинския литературовед за Тонски и така има през цялото време тече нещо. За сравнение в България издаването на Кафка започва чак през 1980-те години и е свързано с амбициозното и мащабно разгръщане на издателската дейност на народна култура под ръководството на Вера Ганчева. Руските издания обаче са достъпни не само в библиотеките, но и през изключително важните за цялата епоха на Солнце руски книжарници. Без да навлизаме повече библиографски подробности, очевидно е, че монолитността на комунистите е само фасада, за която кипят сериозно и нерядко са доносни за участващите в тях разногласия. България преводите на Кафка закъсняват, затова пък конференцията в Либице е отразена в излязлата през 65-та година книга на съвсем младата Юлия Кръстева, която преди да замине завинаги за Франция, резюмира позитивната комунистическа оценка на прашкия писател в едно изречение. Малкият човек, героят на Кафка, е обезчовечен от обществото. Към това наблюдение тя прибавя две интересни теоретични обобщения, които на практика подкопават идеологически коректната апология на Кафка. Коректна обаче трябва да се подчертае като оспорвана страна в другия дебат, който тече в тогавашния момент. Дебата около хуманизма, към който аз текста се съвършна, но тук сега няма. Едното, запознаващата онази епоха, е прозрачно-манипулативна партийна подсигуровка, която се позовава на конференцията в Либице, където според Юлия Кръстева се било изяснимо, само че въпреки кавичките липсва уточнение от кого и как се изяснят. А и както се видя, за никакво окончателно изясняване не може да става дума. Че, цитирам, в понятието реализъм трябва да бъде включен и поетичният метод на Франц Кафка. Много е възможно тази анонимна препратка да е към обсъжданата в Либица концепция за реализъм без граници. На видния към онази дата френски комунист е и официален философ на Френската комунистическа партия Роже Гарди. Неговата колоритна, близо 100 годишна биография, включваща обрати от комунизъм към католицизъм и след това към ислям, не може да бъде обсъждана тук, може да отидете да си я прочетете. Който участва в конференцията и чиято книга с преговор на Луи Арагон за реализъм без граници, Пикасо, Сен-Жон, Перс, Кафка, излиза на руски след заминаването на Кръста, но навярно е циркулирала на френски и със сигурност е била обсъждана в българските интелектуални среди преди това. Второто обобщение не прави никакви реверанси спрямо режима и кратко и енигматично гласи. Смисълът на неговият символ съществува вътре в самия символ. Имитичната проза на писателя трябва да се чете и възприема като поезия. Това твърдение на практика противоречи на предишните две и изтегля прочета на Кафка към структуралистката парадигма, като не само предрича по-нататъчното развитие на Кръстева, но и припомня какви са политическите залози на структурализма в епохата на Соца. Излиза, че текстовете на Кафка задават собственото си четене, няма нужда те да бъдат оправдани с това, че отразяват критически буржуазната действителност. В по-дълбок план това виждане съдържа въобще противопоставяне на теорията на отражението, което е философския фундамент на социалистическата естетика. Камелия Спасова се занимава с тази опозиция между структурализъм и
и теория на отражението, и то в интересен български контекст. Толкова често критикуван за отказа си от контекст, структурализмът има своя политически смисъл тъкмо в оня контекст, който неговите критици забравят да отчитат. Затова пък в публикуваното няколко години по-късно изследване проблемът за героя в модерната западна литература, Цветан Стоянов разгръща тъкмо първия отражателния подход в прочита на Кафка, като алтернативна форма на съпротива. Текстът е прочетен като доклад, чието циклостилно издание съм виждала, на теоретическа конференция на Съюза на българските писатели в края на 68 година и отпечатан с писание Септември през 70-та. С оглед на клеймото, че Кафка е довел до прашките събития, това са забележителни факти. По особено драматичен начин, интерпретацията на Стоянов е двоостра и многомерна. На пръв поглед тя говори какво буржуазния строй е причинил на героя, дълбочина работи като прозрачна за своето време критика на пасивиращите и обезличаващи ефекти на собствената социална действителност, а като интерфейс на двете интерпретации е безмълното отношение, че буржуазният строй поне позволява литературен израз на злините си, докато социът не. Цитирам. В цялата световна литература надали има герой, който да е толкова страдателен, колкото героя на Кафка. Него го движат, блъскат, мъчат, приближат или отблъскват. Той като трохичка, като отронен камъче, като откъснато листо, като пионка. Неговото съществуване е кошмарен сън смърт. Неговото съществуване е разгръщане на съдбовна пасивност, на отиване към неодушевеност. Героят е само обект, вещ, принадлежащ на дочовешкия свят. Никъде в Кафка той не може да осъществи своята идентичност. Нещо е станало с него, някаква метаморфоза. До вчера е бил човек, днес се е събудил гасеница. Аз просто да се връщам към тази гасеница, защото това е интересно предложение. Всъщност никъде в текста не става съвсем ясно, що за вредител е този, в който Замза се е превърнал. Отвратителна нищозна твар, срам за ближните си. От човешкото му са му останали само тревогата и ужасът и някакво дълбоко, тъмно, мистично, леко чувство за вина. Вина за какво? Може би тъкмо за претърпяната загуба, за разрушената самоличност. Край на цитата. Темата за отчуждението, тя впрочем също присъства на конференциите в Либице, на която Цветан Стоянов посвещава огромния си позамисъл и станал незавършен проект, е ясно вписана в общата платформа на хуманизма като възможност за разграждане на репресивния идеологически апарат на комунистическите режими. В едно късно интервю, няколко месеца преди смъртта си, Мерап Мамардашвили прави подобна оценка на метаморфозата на Грегор, като изрично я поставя в контекста на интелектуалната утопия, залегнала в източноевропейското инакомислие. За отбелязване е, че метаморфозата на Грегор е отъждествена с невъзможността да бъдеш друг, с невъзможната промяна и по този начин с робството и мъртвината, т.е. отново това е липса на метаморфоза. Принципът на живота съвпада с принципа на способността да бъдеш друг, а то от своя страна смисленето. Живо и философско съвпадат свободата. Грегор е негацията на това съвпадане. И отново цитат. Другият синоним на свободата, този път Мамардашвили, е животът. Живото винаги може да бъде друго. Например, през 20 век в едни доста обширни територии, животът и свободата бяха подложени на систематично отрицание. Но ако човек е пълен с изострено чувство за съзнание или със страстта на съзнанието, то ще се подчини на един единствен критерий – да се чувства жив. Защото няма по-страшно наказание от това да се почувстваш и осъзнаеш като имитация на живота, като марионетка, на която дърпат конците, да се усетиш като зомби. Така оказва превръщението е гибел на живото вътре в собствената му имитация. И така, малко по-дълъг и ще спра до тук. Наред съвдението, че метаморфозата на Кафка всъщност метаморфоза няма, политическото ядро, с оглед на отрицанието на живота и свободата в едни доста обширни територии, може да обясни рязкото разминаване между прочита на Стоянов и Мамардашвили от една страна, който човешкото е липсващия позитив, и прочита на Делеоз и Гатари, който работи в руслото на философски антихуманизъм и вижда вставането животно бунт, макар и не успял. А според някои по-нататъчни коментатори на Делеоз и Гатари, все пак успял. Обезчовечаването е ефект от капиталистическата система, но може би и въобще от модерността, според Кръстева и Стоянов, и съпротива срещу нея според Делеоз и Гатари. Това не е тривиално различие в интерпретациите, а пример за хитротопна умония и за такометри процеси в критическото теоретично мислене. Общото двете интерпретации е онова, което се оказва и общ момент между Грегор и Маска, тук се обръщам към другата си героиня, страдателността на натрапената съдба. И двамата са чужди на себе си. Биографията на Грегор е не по-малко плод на външна воля, наложена програма, отколкото са историите в Маска на графиня Кленикс, доене Зоре на младата Виргиния. Би могло да се каже, че превръщението материализира тази чуждост.
Този пункт между Цветан Стоянов и Дарио Сигатри не би имал спор. Въпросът и голямото разноречие между двете интерпретации е дали ставането животно ескалира страдателността или се съпротивлява. Ще го кажа още по-остро. Синосказателните обходи на избежни в ситуация на репресия, критично настроените източноевропейски мислители разработват платформа, противостояща не само на собствените им режими, но и на разгръщната в западноевропейската мисъл от втората половина на 20 век критика на модерността, която приема формата на антихуманизъм. Връщането днес към тази платформа, реконструирането и преди ключовете към нея да са напълно изгубени, би могло да предложи алтернативен път между неуспеха на просветителския проект и неговата също така провалена по настоящен критика. Път, който критически да осмисли, вместо просто да осъди високо рисковия експеримент на източноевропейския комунизъм. Ще има продължение в нашите разговори, както и в следващите изложения. Както вече стана дума, за съжаление, времето ни е ограничено, поради което не можахме да навлезем в дълбочината на собствената интерпретация на Милена Николчина, която въвежда темите за човешкото, машината и личността и предлага един действително сложен, много сложен перспективен. Еротичните фантазии. Но вероятно бихме могли поне отчасти да разгърнем някои от тези теми в времето, което разполагаме за дискусия. Аз ще си позволя да продължа малко това време, доколкото започнахме с 10 минути по-късно и се движим напълно по план от тази гледна точка, така че ще удължа малко времето за дискусия с риска да съкратя малко предвидената пауза. Тъй като ние сме дискутирали достатъчно, не достатъчно, никога е достатъчно, но действително и доста време за разговори между нас, бих искал веднага да дам възможността на всички вас да участват в това обсъждане. Здравейте, първо да запълня неудобната пауза, защото не губи дамеш. Въпросът имам на Бени Танет. Говорихте не веднъж за важността на това, кой е по-добър. Не е ли по-важно какъв е глагол? И дали не става дума тук, не е ли по-важно за това, дали той е действителен или предателен зло? Нали, за това погледна в първото изречение. Там става дума, че буквално на немски Замза се е намерил превърнат. Значи категорично следателно това. А кой е автора на това превръщение? Един Господ знае. Това е, може би, интересно също. Към Милена Николчина, Милена, извинявай. Може ли две-три думи повече към финала ти? Защото за мен това е изключително интересно. Извинявайте, не се представих и Енки Рано в Центъра за либерални стратегии и теоретически политолог. Енки Рано, може би първо ще дам много на теми. И подлога на тази задна конструкция е Замза.
Аз мисля, че ние може да поставим въпроса за сказуемото сам по себе си. То е важен. Да го поставим сроки на това, кое е сказуемо. Има ли различни сказуеми, които биха изразявали изменение за превръщението. Аз имам в крас на своето представление говорих за Феке, като има това Ке или Опрата. Но за мен истинната точка е по-добро да е въпросът за повода, поради това, че именно въпросът за повода може да, ни покаже как трябва да боравим с сказано. Ако повода ни не е сигурен, както аз намекнах, примерно не тръгва отзад за това прощаване, след това всичко се променя, тогава може би няма, в смисъл, формата би трябвало да се мисли на превръщение в някакъв смисъл като безсубектно. И това е възможно да е ефект на този специфичен тип изменение, който е свързан с определени икономически принципи и пътуване. Мога да сочил в такава потреба. Аз не съм сигурен, че сказуемото може да ни подскаже нещо повече от това дали е дятно или изпредателно, когато през анализ на това, че не е ясен повод, не е ясен какво се променя, ние виждаме, че всъщност процесът е, така се каже, безпредложен. Благодаря за този въпрос. Аз се боря с тази проблематика от доста време. Може би ще ми е по-лесно, ако ти пратя някакви... Ясно. Някакви текстове, дай да говоря по-подробно, защото цялата тази тема за хетеротопната омонимия я фокусирах от един момент нататък върху темата за разминаването между хуманизъм и антихуманизъм в точно в политически настроения на теоретичната скорост. Защото иначе ясно, че това са думи, които всеки употребява, както му дойде. Но става дума за, от една страна, френския антихуманизъм, какъвто виждаме разновидности на Алтюсер, на Фуко, Дерида, една плеяда от писатели, от една страна, и от друга страна, начинът, по който, напротив, в нашия контекст, хуманизмът и връщането към Ангел Маркс бяха използвани също като критически инструмент. Така че има един текст, който е върху Алтюсер и Мамардашвили в този дух, но моите приятели от Софийски литературоведски семинар ми казват, че в този текст особено успешно съм успяла да събера тези нови обсесии. Тези въпроси са ми много предизвикателство и мога да отворя тема конференция. Аз направо се просто изкушавам да отговаря и аз само се върви. Защото аз някакси като че ли съм се радвал да говоря без тази разговор. Не е едно, обаче може да се върви. Добре, аз ще отвечам. Знам, че е трудно в тази ситуация и аз също не спожа извинение, вероятно за наши и за тези, които се чувстват. Не много комфортно, но нека това да ни го... Стол целата тя е дала една. Дълга, дълга и тя си. Така, аз съм сигурен, че ще имаме втора възможност за дискусия, ако в момента енергията по-скоро клони към така лек спад, т.е. към почивка. Нека се пак да обявя втората сесия, която ще започне с Камелия Спасова. Камелия Спасова, която най-рядко за нея ще говори на два гласа, защото ще говори и с гласа на Мария Калинова. След това следва Ето Стоянов и след това моя скромност. Както казваше, вече е колега.
Не следва да дам част, но да кажем, в 7 ще започнем да се събираме с тенденцията, започнем от 7. След тази кратка почивка ще започна първата сесия на тази поредица, тази серия от представления, която ще водя аз. Отново принципът ще е същия, ще чуем тете представения и след това ще има време за дискусии. Надявам се да не са паднали батерите на този микрофон. Ако са паднали, ще помоля при въпросите да говорим малко по-силно. И сега да имам удоволствието да дам думата на Камелия Спасова, която ще представи това, което Мария Калинова и тя развиха в рамките на нашите занимания. На който носи енематичното и предъпателно съборително заглавие на негативен анализис. Добър вечер. Понеже започвам да историзирам някакви неща, как са се случили, аз искам да кажа, че нашето представяне с Мария върху, както трябваше да бъде на 21 октомври 2014 година, но не стана, защото аз се разборах. И днес много съм болна, така че няма да успея да говоря на два гласа. Надявам се да остана с един, а не като един Грегор Замза да загубя човешкия си глас, да правим изложението. Негатива на демоголизис, серията отрицание при Кафка, това е доклад работен, мислен и писан заедно с Мария Клима. Разказът на метаморфозата Дихър Ван Бунг на Франц Кафка може да бъде мислен в напреженията между две категории – отрицание, негативност и изменение, преображение. Модусите на отрицание са начините да бъде анализирана формата през нейните вътрешни несъгласуваности, зебове и интервали. Негативността като допълнителен ефект обръща внимание върху концептуалното изпитание, на което разказът предлага както човешката ситуация, така и мисленето на границите на литературното пространство. Още в ударното начално изречение на разказа може да видим как отрицанието означава внезапно преобразяване в нещо огромно. Аус Грегор Замза, Айнс Моргенс, Аус Конолю и Гитроема Невахте, Фантерзи, in seine Welt zum einen ungeheuren Ungeziefer verwandelt. На сутрин Грегор Замза се събуди след неспокоен сънища и откри, че леглото си е преобразено на огромно насекомо. Ако има класация на първите изречения, каквито класации Грегор Господинов обича, това първо изречение винаги стои нагоре в тези класации. Акцентът в изречението, който бележи преход от равновесна в неравновесна ситуация на сюжета, пада върху отрицателната форма на съществителното ундицифер, предител, което от своя страна е характеризирано от друга отрицателна форма, тази на прилагателното ундихоя, чудовищен огромен. Това необичайно състояние на превъплъщението в българския превод е въведено буквално като следствие на неспокойните сънища, т.е. отново през една отрицателна конструкция. Умрюйди тройнен. Немски предлог Алда е възможно да се види преобразяването в огромно насекомо по отношение на отрицанието на неспокойни сънища, не в каузалната логика на едно след друго, а в логиката на едно изот друго. Т.е. преобразяването в огромно насекомо не е след събуждането на спокойните сънища, а преобразяването в огромно насекомо е изот събуждането на неспокойни сънища. В момента на събуждането, следвайки логиката на отрицанието, читателят очаква самото събуждане да води до нещо, което не принадлежи на логиката на сънищата. Но се оказва, че отрицанието на спокойни сънища няма втора, обратна, позитивна страна. Към това насочва и последното изречение. Ала не сънуваш. Този ход подрива възможността за вписване в поетиката на фантастичното. Има нещо странно, но нито сън, нито лудост могат да служат за обяснителни механизми, които да разяснят странността. Измерението на нереалността на сънищата
реалността няма противоположност, т.е. измерение, което да наречем реалност. Напротив, излизането от нереалността е влизане в пространството на още по-неспокойни кошмари и резултатът от това умножаване е, че процесуалното отрицание е самото превъплъщение. Изменението, превъобразяването е движение от не към по-не, към най-не и така нататък без финализиране и без обобщаване, без да има край на тази деградация. Едно редукция от финито. Тезата ни е, че отрицанието и изменението при Кафка радикално променят начина, по който тяхното отношение е мислено по схемата. Изменението е следствие на противоречие, агоналност, конфликт. При Кафка метаморфозата не само, че не е следствие на отрицание, но не е и другата противоположна страна на отрицанието. Тя не е отрицание на отрицанието, ни въвежда някаква диалектика, която да снема отрицанието. Още с първото си изречение Кафка ни показа как метаморфозата излиза и изхожда изот отрицание. Метаморфозата, това е тезата, е самото отрицание, видяно в неговата протяжност, трайно, в неговата времева процесуалност. Какво точно се превръща Грегор Самса този път през оптиката на отрицанието и промяната? Ти добавим цялостното съчетание «Унди хойер сунди цифър», чудовищна боколечка, странен ръмбър на обикновен правител, може да бъдем сигурни, че онова, в което се превръща Грегор Самса, е трудно преводимо и поставя особен акцент върху отрицателните форми. «Унди хойер унди цифър» е детериоризация на езика през списката на Деллоз и Кадари или създаване на чужд език в езика, което е пример за революционния потенциал на фразата, която подрива голямата литература. Фразата изработва свой цитат от Деллоз и Кадари, свой собствен говор, свой собствен трети цвят, своя собствена пустиня, своя аграматична формула. Крайна цитата. Кафка изрично забранява унди цифър да бъде изобразяван, да бъде илюстриран. Затова има първото книжно издание. Имаме човек, който се хвана за главата и е закрил шепите си и лицето си. Долу под самия плакат има цитат от негово писмо, който той казва на издателя. Само, че художниците са специални хора, на тях не може да им се казва такива неща, но моля ти се напред това изключение, кажи на великия художник да не изобразява онова, в което Гребър е превърнат. Привидно унди цифър е нищо не отрицава, доколкото и съществителното унди цифър и неговото отрицание унди цифър означава бръмбър, боголечка или най-точно градител, както и при засрещането в немството Унхаймих и Хаймих, на което Фройд пространно се спира, за да обясни механизмът, при който отрицанието не отрицава, а разкрива изпластеното, скритото съдържание. Така и унди цифър и ги цифър се засрещат. Кафка се опитва да заличи в разказа подобна ясна граница между противоположностите и затова използва възможностите на немски, въвеждайки парадоксалната фигура на унди хойер унди цифър. Тази зона на неразличимост между две контрадикторни понятия, отрицанието операция, която работи на принцип, различен от класическата логика, проверяваща функциите на идентификация и истинност, чрез принципа на допълнителността по отношение на две взаимно изключващи се твърдения. Не, те е вярно, следователно, те е вярно. Разказът подрива не само механизма на класическата логика, но при него отрицанието не гнава и отвъд Хегеловата диалектика. След това има една връзка по отношение на Унди Хойер и Унхаймих и начина по който Хьодерлин избира при превода си на Антигона и старогръцкото дейност, точно от същата дума. На това нещо Боян Манчев се спира в една от своите статии. Как да разчетем кафкианската форма, обаче унди хойер унди цифър? На висок среден немски унди цифър означава на чисто животно негодно за жертва и се противопоставя на съдърменското зебра жертвено животно, което обичайно се включва по-едри животни, птици, вилгар, добитък. Т.е. гълъбчето, овене или нещо друго по-голямо могат да се жертват, но унди цифър не може да се жертва, защото е много дребничко и не става не е подходящо за жертва. Така и унди цифър и зебра се противопоставят по своя мащаб.
Логиката на езика от старонемски към съвременен немски включва импликация, че онова животно, което не е подходящо за жертва, е прекалено дребно и то е умърсено, то е вредител. Съвсем ясно как игра с тази история на езика, доколкото двойното отрицаващата формула, умихоя сунги цифер, набляга напротив на чудовищните размери, би могло да се преведе като невиждано, нежертвено. Тоест, това е хем дребно, нежертвено, но в същото време е раздуто, станало е огромно. Как обича подобни хибриди, които въвеждат сингуларното именно на нивото на същества, единствени по своя род? Тях може да ги видим точно като автотекстуален момент в творчеството на Кафка през теорията на радосвет, колар, повторение и сътворение. Най-късно най-вечивия пример за подобен автотекстуален хибрид е Кръстоска, Айн Кройцун. Началото на тази кратка проза въвежда едно цитатно обикновено животно, тир, полукотка, полуагни, специален проза за любителите на котки и тези, които политизират сингуларното на животното като котка и правят на гърба в него, то това необикновено животно не може да се побере в кожата си, страда от двойно безпокойство. Цитат, едно котешко, друго агнешко, колкото и различни да са те. Отново се появяват моментът за неспокойствието, тревожността, както в неспокойните стънища. Разказвачът е наследил този хибрид между домашно котка и жертвено агне от баща си. Животното го запечава, но буди комичен ефект именно в тази непобраност в определена кожа и форма. В края на историята разказвачът споделя, че заради наследствена отговорност лишава кръстоската от едно избавление, а не лозунг, каквото би било касапския нож. Историята завършва с изречението, затова ще трябва да почака, докато сама издъхне. Мислим, der Atem von selbst ausgehe. Той тук не си въздуха изтече от него. Този изпълнен момент. Въпреки, че някога, цитат, животното ме гледа, сякаш с разбиращи човешки очи, които ме подкани да направя нещо толкова понякога. Приятно текстуално съпоставено между преображението и кръстоскан, сътворява и ограничава една ситуация, която отвъд жертвеното и която ще наречем модел на нежертвеното. Основната характеристика, парадигмата на нежертвеното е нейното минаване отвъд катарзиса, отвъд спасението с възможните месианистични комутации. Както за кръстоската, така и за Грегор Замза е отказан дарът на смъртта, който би ги търсил от мъките. И двете същества са кръстоски хибриди, тяхната междинна поява е в състояние нито на животно, нито на човек. Нежертвените животни на Кафка са лишени от милостта на касапския нож, оставени буквално на своето постепателно самоиздихание. Тяхната метаморфоза е в бавното им процесуално самоизчерпване. Логиката на нежертвеното е отвъд логиката на жертвеното, т.е. отвъд трагико-политическата жертвена логика, развита от Боян Манчев. Тук има цитат и малко по-внимателното позоваване на тезата на Боян Манчев, развита точно в книгата му «Логика на политическото». И набързо казано, тази парадоксалност на учредителя Едип, срещайки се с нещо, което е непонятно и чудовищно, справено с този момент, предполага оттегляне на героя-учредител и някак заразяването му с този чудовищен потенциал. И така неизбежно Едип е жертва на порядъка, който в същото време налага. Докато не е жертвеното, следователно може да се види отвъд този порядък или вторничната чудовищна безформеност. В този смисъл Грегор Замза не е Едип в една трагическа логика, но неговата история не е история за ставането животно в разписаното на Делеуз и Гатари. Фигурирането на Грегор Замза като нежертвено може да бъде видяно като една от фигурите на чудовищното, на изродното, на Хаймих или Унгехоя. Грегор Замза е цвинкса, който задава гатанки, който пее или писука, разпростира енигми, на който е отказано да бъдат разгадани. Така и дружините на едно катарично преображение не сработват.
разказа. Грегор Занза, този унгихойре, унгицифър, това нежертвено създание може да бъде мислено през понятието за чудовищно. Освен от фигурата на жертвата, в метаморфоза може да открием още едно преобръщане или превръщане на трагическата логика. Особен акцент е поставен в двата разказа на Кръстовска и метаморфоза върху възможността за разбиране. Доколкото това същество е запазило възможността за човешко разбиране, глас, говор, жест, движение, съзнание и доколко обратно другият разказвач от семейството на Грего читателят може да промени желанията на тази сингуларна форма на живот. Процесът от възможно разбирателство между двете страни към неразбирането е постъпателно движение. Това е подходът, който ще означим като негативен анагнозис и по модела на Аристотел. Това ще е преход от знание към незнание, от разпознаване към неразпознаване, от разбиране към неразбиране. Метаморфоза в този момент е мястото, което сестрата решава, че могат да се отърват от Грего, като спрат вече да го разпознават като Грего, като спрат да му приписват повече името Грего. Негативният анагнозис, метаморфоза е критичният момент на скриване на истината. В края на третата част, най-напред сестрата Грете, единственият друг персонаж, който има име, и тук в анализа си Гена Михочина обръща внимание на този умонимичен момент между Грего и Грете. Тя не представлява само функция на... нали, Грете не представлява просто функция на майка, баща, прокурор, не е матер. Грете съобщава на родителите, че е изчерпала човешките си сили и внезапно разбира истината за Грего, именно че това не е Грего. Тоест, този момент тук на вече неразпознаване го виждаме като постъпателно стигане до него. Има го този момент, който вече е отказан това да бъде Грего, но това неразпознаване става сред цели от отрицание, постъпателно. И тук има този цитат, който ще си позволя да го прочета. Трябва да се махне, извика сестрата. Ето единствения изход, татко. Просто се помъчи да се освободиш от мисълта, че това е Грего. Вярвахме прекалено дълго, че е така. И също става нашето нещастие. Преходът нещастие, писате. Но накъде да е Грегор? Ако беше Грегор, отдавна да беше промомрял, че хора не могат да съществуват с подобно животно. И сам да си бе отишъл. Тогава нямаше да имаме обратно за това, че щехме да живеем и да тачим паметта му. Т.е. тук възможността за символ на смъртта отказана в този момент, да се тачи името му, вече той не е Грего. А сега този звяр му разведва, прогонва на ематлите, явно иска да обседи цялото жилище и да ги изхвърли на улицата. Героите на Кафка подигат въпроса за възможността за разбиране и в разказите му често се протоколират механизмите на разпознаване и разбиране. Негативният анагнозис е отказ от едно свръхжелание за узнаване и контрол на фактическото разпознаване. Свръханагнозисът при Кафка особено ясно се засвидетелства в фрагмента «Одисей и сирените», интерпретиран в една парабола на Кафка от 8-октавни тетрадки, малко след метаморфозата, 17-18. В фрагмента «Мълчанието на сирените» познаването е предвигнато на степен, т.е. не се свръханагнозис. Целта не е да убиеш другия, да го елиминираш, а да знаеш всичко, което знае другия за тебе, като в същото време знаеш за него повече, отколкото той си мисли, че ти знаеш. Като узнаването минава през различни версии на надвъдване и уподобяване между хитроумния Одисей и чудовищните сирени. Сирените пеят своята енигма, Одисей запуши ушите си с восък. Тук има радикално пренаписване на Оди. Бе, сирените знаят, че Одисей се е заглушил ушите си с босък и затова мълчат, така че Одисей не чува тяхното мълчание. Бе, сирените мълчат, но Одисей узнава тяхната логика, че мълчат и той само се преструва, че не чува тяхното мълчание. Ето трета степен на модулация. Така че тук вместо в този фрагмент модулация на гласа, която в анализа си Робосет Куарус момента му върна, внимание, в тази случай имаме модулация на мълчанието и мълчанието може да се разбира в различни степени. Метаморфозата, тази игра на узнаване продължава да своя негативен вариант като постъпателно отрицание. В самото начало метаморфозата
имаме разбесяващия Грегор и неговото семейство, което се опитва да разбере и да се адаптира към промяната. Жертвоготовната сестра все по-ясно добавя същинското желание на това преобразено същество, какво той иска да яде, как предпочита да ползи на коленността му, да разчисти стаята, изкривайки всичките му паметни следи, лишавайки от човешкия му интериор. От друга страна и Грегор прави усилието да разбере, да се съобрази със семейството. Прикрива се под канапето, преструва ти се, че не е в стаята, докато сестра му знае, че е там, но се преструва, че не го забелязва. Това повтарящо се надхитрие, на което се разгръща първата част на новелата, прекъсва в момента, който значихме като негативен анагнорилиц. Това е обратният момент в наратива, когато битката за означаване на обекта на преображение е прекратена. За да осмислим как повтарящото се разиграване и разпознаване е прекъснато от неразпознаването, трябва да вовлечем теорията на Адорно за дежавю като конститутивен принцип в прозата на Кафка. Адорно обръща внимание, че няма нищо по-непоносимо за Кафка от принципа на символа, при който тотурността на смисъла се постига от слепването на значението. Тук има разлепване. Напротив, при Кафка действа принципът на демонтажа, на разкачване на буквално преговорично значение. На нивото на изказа от една страна, фразата на Кафка е разцепена от утвърждаването, нещата стоят по този начин, и от друга страна е съпроводено от перманентното дежавю, това вече не съм ни го казал, не съм ни го виждал, не го ли повтарям. Принципът на дежавю е повторение, което радикално нарушава самотъждествеността в точката на прекъсване. Естетическата дистанция между текстите читател е субверсирана от прозата на Кафка, сриването на тази дистанция, техника, през която разказвачът насочва интерпретацията и агресивно отнема възможността на читателя да се идентифицира с някои от персонажите, което отново отвъд логиката на идентификация при Аристотел. След като отнета възможността за състрадание към героите, остава физическия страх, че всеки момент разказа може да надскочи себе си и да се изстреля срещу читателя като локомотив, това е метафората на Адорно, в триизмерен филм. Този пробив на влак от прозата на Кафка може да бъде теоретизиран като място, в което отрицанието се обективизира, отрицанието става обе. И тук се насочваме към тезата на Зупанчет за обект на отрицанието. Казано през асоциацията на Фройд, от текста на отрицанието. Отрицанието има марка, сертификат или белег на отрицанието. И това е обектът на отрицанието. Двата случая на отрицание в метаморфозата, с които започнахме, Унги Хойер и Унги Ципър, са такъв резултат на отрицанието. Те произвеждат именно негативен обект, който става недоплатен в процеса на отрицанието. Кулминационният обрат на негативния анагнозис в разказа, когато любовната страна избухва срещу Грегор, отрицателните форми няма да изръха и съществителното, което приключва унитир, бележат мястото на прекъсване в метаморфозата. Началото Унги Хойер и Унги Ципер не е жертвено, кулминират вече в унитир, буквално не е животно. Чудовище, с които е означен Грегор, но те са концептуално свързани при Кафка. Те бележат местата и степените, които се различават едновременно, както от човешкото, така и от животинското. Формата унтирне животно е по-скоро антонимна с не човек, отколкото с животно или с човек. Това място отправи цезура или липсата, подменен от нещо, което е вече не е липса. Истинската процесуалност на метаморфозата е в тези степени, интензитети на нищото. Не жертвено, не човек, не животно. Тук има една поправка към Цветан Тодоров и фантастичното. Той казва, хубав модел си направи за фантастичния разказ. Нали, там се случват някакви неща, според банята и така нататък. Но имам един пример, който го задържава и това е Кафка. Какво да прави с метаморфозата? Метаморфозата на Кафка ни дава опит за един нов модел на фантастичното, който е излиза извън моята теория, който няма да теоретизира, освен да каже, че той е изключение на моя модел. Това, което правя, има един пример, който изключва, който не влиза в това, което съм създал като модел,
и то ще ни подскаже възможността за фантастичното като език. И този термин Тан Тодоров изведе от статията от 48-ма на Сартър, анимата, в първата част на ситуацията. Това е рецензия в Косата на ранния роман на Блажошон, който е разпознат като развиваш традицията на Кафка. Значо развива Кафка след това Хофман му изкарал по въвеждането на един нов тип фантастично, който е бум на средствата срещу краищата. Според Сартър, при Блашо може да открием един нов опит за завръщане към човека в фантастичната литература и още Сартър очертава през този опит един нов хуманизъм, при който имаме само един фантастичен обект и това човека, като ми се струва това не е близко с начина, по който Любяна Николчина мисли хуманизма, нехуманизма, с оглед на превъплъщенията на понятието за човек. На изток и на запад. Това е фантастичното като литература на невъзможното, на изпразната алегория и буквализацията на кошмарната логика или литература на непонятната метаморфоза. Така, на началното отрицателно преображение на Грегор Замза на получудовище полу-неживотно е последвано от процес на отразпознавания, която в нашето четене представлява серия от отрицания – Унгихойер, Унгицифер, Унгхир. Първото отрицание дефинирахме с помощта на Фройдовата теоретична рамка като отрицание повторение. Неговият ясен маркер е заличаването на разликата с противоположното, докато се отрицава, всъщност се повтаря. Втория модус на отрицанието изведохме през Адорно като отрицание – прекъсване на повторението. Отрицание прекъсване успява да се материализира в сингуларния обект на отрицанието. Защо едното отрицание да е различно от другото? Нима дежавю не е от много значение на повторение. При Адорно този вид отрицание ще бъде материален пробив на събитие в момента в прозата на Кафка, когато влакът, обектът се изстрелва в социалното. Тези два вида отрицания, отрицание повторение и отрицание прекъсване на повторението, сработват заедно и образуват трети модус на отрицанието – отрицание метаморфоза. Или това ще бъде начинът, по който метаморфозата е серия от прекъсване. В този смисъл метаморфозата в новелата на Кафка не е началното изменение, а това синхронизиране на фокуса и фона в процеса на негативния анагнозис. Разгледане, прекъсване, степенуване в един континуум на отрицание. Това беше вярващия катенска когато на Марията Инова и Емелия Спасова с известни съкрещения, представени от вас, но се надявам на скоро време да може да четете пълни текстове. Сега, без повече да си даде, давам думата на Ейно Стояно за Камерия върши този италиански речник за Морисис. Аз по-скоро ще говоря пред сега малко за перипетии. Заглавието на моят доклад е обрата хиазмичните трансформации на Грегор Замза. Хиазмичните, не хиазма, обратна парализа на някои дни. Добре запознат с речите на Сарацко. Риториката от времето, включително пак на Аристотел. Значи, дали говореше за перкер като особен вид продължаващо, възрастващо, дори обръщен момент. Обратът за това, ще говоря малко по-различен, но пак по някакъв начин свързан. В моя текст до добра по-скоро превежда едно настояване на Бенни, изнесено в негова кореспонденция с Шоген, по отношение на Кафка, където той заявява следното.
направо ще ви прочета два цитата от тази кореспонденция. Тъкмо в опита да се метаморфозира животът, писание, забелязан смисъл на обрата, който толкова много кафтянски притчи се опитват да породят. Месианската категория на Кафка е обратът и учението. Разбира се, тази дума, която беше тук, като брат Мюкер, препраща към така, много така ясни хьодалински контакти и визира така, много ключов момент в мисълта на Хьодалин, повлиява естествено на Хайдегер и през него много други автори през 20 век, засягаш сложната така форма на прогръщане, мисълта човешко, включително в посока на нещо, с което стана дума и от това, макар и при малко чудовищното. В голяма степен Хьодалин естествено говори за Лукия като някакъв вид катастрофичен брак, на който обаче не може в някаква пълнота да бъде напълно постигнат. Белеги, напротив, седнъж вижда в обрат, който някакъв да спознава тук, тъпо напротив някаква заявка, някакво обещание. Аз така ще се опитам в един малко близък прочит на текстът на Кафка Метаморфоза да почертая, да проследя как може да мисля някакви обратки на самата тази метаморфоза, която е разгледана автоматично в това произведение, и как тези обратки сами казват нещо отвъд тази просто автоматизация. В тази връзка ще се съсредоточа именно на това, което бих нарекал като хиазмични трансформации, обратни паралелизми в текста, като обаче не протичат, не са зададени просто статично, те протичат процесуално в разгръщането на този аз, както тази по-рано днес от Демитерев. С това също има, където се кажа повече метаморфози от една. И те не просто така са внезапно изтъмитащи, само но също така продължаващи, трансформиращи се трансформация. Сега, на първо място трябва да подчертая това, че трансформацията, това също беше отбелязано и предишните доклади, с което почва наратива на Кафка, всъщност се просто нещо като прак в трансформация, която протича по-отрано. Това е подсказано от традиция бележката от самия Кафка, на самият Гремо, по-скоро в собствения му вътрешен монолог, но дори така се съвсем специфично в неговата реч към прокуратора, който идва да го проверява, защо не е на работа. Първо казва, че доснощи бях се здрав, родителите ми знаят, и какво точно още доснощи имах слабо предчувствие. Навярно е личало по лицето му. Тоест, нещо се случва с Кафка, с... Ето тези грешки, често не както се посочва този текст на Кафка е със силен биографичен. В това случай не е толкова важно. Процесите, протичащи в и с Грегор, протичат по-отдавна. Но какви са тези процеси? Какво се случва с Грегор преди тази начална и предшествена трансформация, този прах, ако ще е неговата трансформация, какво се случва непосредствено след това? Всички, както посочим в Слабодон, анализ на началната част, всички препратки към по-ранната му ангажираност, ангажираност на героя в някакъв вид всекидневие, са описани с едно постоянно такова оплакване. Една постоянна така някаква напрегнатост от едно съдисточкаване от неговата влеченост в специфични хронически логики, между които той се пише. От тази страна има тази економическа логика на дики момент. Фазарна логика на търговския пътник. От друга страна той е въвлечен в някаква по-така страна на економика на Дара, където той се жертва за своето семейство и така нататък. Жертва за своето си 6 години напред, очаква, че още ще трябва да работи, за да изплаща дълг на своите родители, безвъзмездно, той е съм плаща на
повтаряте, че не се опаква и така нататък. Защо имам това постоянно се опаква? От всичко това. А всичко това, разбира се, може да бъде отчетно, не аз така и отчета, като някакъв казание за това какво е довело до тази трансформация. Защо тя се появява? Тя се появява от някаква образна компенсация и освобождава от принудите, които са определени до този момент. И тя действително се реализира съвсем директно в текста през начинът, който работи тялото в първоначалните сцени на различно този разказ. Ще бъде внимание на два цитата, за да спестим малко време, но те са, защото мисля, особено показателни. Гребо Замза, както вероятно всички си помнят, първоначално има много затруднение да владее тялото си. Новото си тяло. Това унгирцифа тяло. Особено така неподходящо за жертва е тяло. Забележете. И той прекъсно прави някакви експерименти с него. Пробва, например, да слезе от леглото по един начин, по привичния си начин. И това не става така много. И в тази така съобразна игра с появилото си измерение, собственото определеност, се появява следното изказване, когато висна на половина извън ръба на леглото, който следва, новия способ, който да ви е очевидно, да е повече игра, отколкото усилен труд. Тоест, това, което се появява слънно тяло, е едно такова прекъсване на тази логика на усиления труд, която е подчинява и определя съществуването в този момент. Така не видим, че движенията на това тяло, които се описват в цялата сцена, непрекъснато го визират като едно тяло, което така, няма функционалност, като чието органи са много неопределени в своето действие. Печката се движат така напълно произволно, сякаш независимо ни от други и така нататък. Ето какви неща са измеренията на това ново тяло. Защото това ново тяло е някакси описано с тези измерения на свобода, което все повече се засилва сякаш в този текст. Следващото изказване, което исках да обърна внимание, тук, което много така някакси категорично изглежда подобна перспектива, е следния. Грегор, пак в тази особена ситуация на усилие да владее новата телесна преданост, стигви пална на новото си крачка и в същия миг, за пръв път тази сутрин, той усети телесно задоволство. Крачката бяха стъпили на твърда почва и той с радост установи, че го слушат напълно. Дори се стремяха да го понесат така, както той пожелае. И Грегор вече вярваше, че скоро ще настъпи окончателното избавление от всички страдания. Така че ето това е първото прогръщане, по което става в този текст. Това следва, това е така някак затворено, нали, такива подчиненостки, принуди, свързани с това да бъде полезен и да произвежда или да извършва някаква работа за други. И извършва едно такова радикално освобождаване, което му прекъсва страданието. Първо веща е такова, но прекъсва на страданието. Кои страдания? Тук през цялото време се опатва по този момент от тези страдания. Тоест, това, което се е случило като една трансформация тук, е, че той се снабдява с някакъв потенциал за съвсем различно битово. Чрез това тяло, което изведнъж добива особени странни определености, като не вече не започинява неговата воля да задържа. Тоест, дори не е контролирано от неговите усилия, интенции. Той е прекъсно да прилина да открива неговите измерения. Много няма да ги повтарям всичките, има доста такива в първата част на разказа, многократни позвални на различни афекти, които той открива в това тяло, които се оказват и нанадващи измерения. Едно първото е някакъв сърбеж, което предизвиква някакво изтръпване, защото някакви много така материални процеси потичат там, които прекъсно го изненадват. Нещо повече. По-нататък в разказа, особено вече във втората част, той напълно се увлича в тази посока на експериментиране с това тяло, на изпробване на неговите възможности.
които са естествено възможности, които някак, как се казва, вързи изпавление са, да. Това беше налазване, което назад из стаечката, в което ограничение за това. Налазване, но става гръб на удоволствие. Смешно му забелязва това, но реши в него, за нужда продължава налазване. Тоест, ако рече лично, тя не е напълно само удоволствие, то си ми той да се свърши сери особени непредвидими приключения. Обедно време той си задоволи и така нататък. Но неговото преживяване на това тяло, да начало все пак е в направлено от нищо. Не от разказа, физика и от така една много така удоволствена посока. Сега, каква е самата трансформация обаче за мен? Трябва да почитаем, това не е случайно, това, което към мен е спомена, това, че както се стоявал да няма изображение на резултата от трансформацията. Това освен, че подчертава, че така срещу трансформацията няма някакъв фиксиран резултат. Също така показва и това, че самата трансформация се движи в една неопределеност. Самият Грегор реагира част от комичността на текста в това именно, че Грегор реагира много така странно на тази трансформация. Редица изследователи на Кафка задават въпроса, каква е тази трансформация, какво ще означава тя, къде е институт и така нататък. Самият Грегор в този разказ не се пита такива въпроси. Той въобще не се интересува да даде обяснение за своята трансформация. Той не е сигурен, че има трансформация. Това е първото нещо, което се случва. Той не знае, както и това беше казано. Към мен тук има един период, който много специфично не знае, несигурност, неопределеност. Той чака едно потвърждение вън. Тази му нужда от някаква външна санкция, многократно повтаряме в първите части на този текст. Той изпробва гласа си. Забелязвам, че гласа му не се премодулира, но чака да види каква ще реакция, като да разбере. След това отново излиза извън стаята там с прокуратора, забравяйки до мисълто на състояние, очаквах и да бъде просто признат. И се очудва в първи момент, от това, че не му реагират адекватно на думите. Тези нужни външни санкции са също така за Грегор, са разпределени с текста във всякакъв политик форма. Една от подателите в това отношение е снимката, която той вижда, която спонсен да си ме цитата. В първия случай, когато излиза си цитата на своята стая. Точно от срещата страна бе отчета фотографията на Григор от времето на военната му служба. Тя го показваше като подпоручик, от който се кара на съвета, безгрижно усмихнат, изисква уважение към осанката и униформа си. Тоест, Грегор е преписал да влече в една такава съобразна борба в клиентското признание в първоначалния момент и чака наистина санкция да се случи в този специален контекст на взаимодействие с другите. И тя е развенцията, тя е някакси закрепена какво е той, че е чудовищно нещо. Бащата, това е нещо, което и беше ставаше на това. Тихна бащата, който запаща брата на стаята, без това се понесе на където пожелае с новите си крачка, е това, което някакси води до едно прекъсване на тази трансформация. Това прекъсване следващо обаче по самите му време, както казах, той след това вътре в тази течка, продължа да експериментира с тялото и да търси удоволствието, а не да повеси. Той е случайно. Сега, абсолютно сега към този момент с паразита, трябва да бъде внимание и на още нещо. Споменаха тези жертви, които той прави за семейството. Тоест, той е по-починен на нуждата баща, да не спотигне някакъв дъртна баща. След това става обаче с трансформация с него, което да прави предвършно безполезен, се оказва, че баща му тайно има някакъв резерв пари, които не изразходят. И които стабилизират по време на финансово положение,
след като опората на целият економически модел на този дом, рухва в въпрос. И каква е следващата хизматична логика? Тогава, този, който до сега е бил труженика, който се трудил, става паразит. Онези, които са се възползвали от неговия труд, които са малко много паразитирали, се оказват труженици. Нещата започва много да работи, да може да живее нормално, да спива по тяло, в своята ли време, или не такива маркери на това изтощение, което е аналогично на оплакванията, които по-рано почувам от самия Грегор. Едно такова проблещане настъпва в цялата така цели баланс и помещи на това семейство. Това не е и последното проблещане, което засяга тази също първоначална фаза за развършване на Панелска съд. Както казах, то преобръщане, хизматичното преобръщане в този разказ е много силно разпределено от отделни компоненти. То много ясно се вижда в следствие от сякаш древните значителни знания на Запорния досвет. Първоначално силно заказва, че Грегор би ми се заключил вътре в тата. И след това, след това вече определено, като беше чудовищно, че вратата се оказва вътре. Това вече е заключен за обратната в Дървестая. Първоначално той поглежда навън през прозореца и не вижда нищо, и казва, нали, нищо не носи удоволствие от това, което вижда навън. След това той отива при прозореца, търсейки, очаквайки да види нещо друго, но не го получава. Това е след първоначалната ситуация, в която той все още детали не Грегор преди трансформацията, той също не се осъзнава и не е детерминирал като помаря. След това обаче, след като го затваря на вратата, мрачната картина извън прозореца се променя със светлина, а стаята става тъмна. Няма дали търсите си тази в момента, за да спести малко време, отвън през прозореца влиза светлина, този път се оказва в така с видимото, докато вътре вече по мрачното пространство. И такива едни размествания са изпъснали целият текст. А сега, най-голямата обаче трансформация ще настъпи областта на съвръснение, ще кажа картезиански такъв тип дуализъм. Ние вече споменах за това, за така разликата между човека и животното в този картезиански контекст. Значи, първоначално, действително, съвсем по, може би, подарил си Guattari, Грегор Самса увлече това става на животното, с една трансформация, като не е окончателно неопределена и е свързана с едно постоянно експериментиране на възможностите, на взаимодействията, ефектите на едно тяло. Това продължава. Непрекъснато се изчерпва дори в момента, когато той определен вече пръзи чудовище и затвора обратно на стаята. Но той ще прекъснат малко късно. Той е прекъснат в момента, когато той чува майка си, отказва, че Грегор ми пореби и поступи така с него тях. Тоест, изведнъж този момент на санкцията, като този момент само го определя като чудовищно, го и възвръща, да е допълнително втора санкция за кариера там, възвръща отново в едно движение обратно към човешкото. Той ще започне от там насетне, в момента, в който причинява припадка на майка си и така нататък, вече започва да се, да се разпира от собствената си трансформация. Той също казва, че той така вече спира да лази, защото не иска да се отдава на изкушението, което до този момент е движило трансформацията. Иска да съответно да съхрани по някакъв начин, дори може да подбърне този процес. Оттам назад той ще се опитва да търси ресурси, напротив, да доказва, пак да е признат за човек. И това измерение пък на трансформацията е влечено в тази проблематика, с която, как ми спомня, при малко проблематиката на жертвата. В крайна сметка, финалната трансформация на Грегор
и свързано с жертвенство. Това става, разбира се, и силата на още една пробръща. Сначала казах, че неговата трансформация е управление, той чака санкция от смесно си нещо, като е бъл, за да бъде управление. По-конкретно разказ обаче, особено думите на сестрата, направи конкретно. Те очакват от него санкции, за да се даде какъвта, за да бъде той терминиран. Стана казвам, казва, това е Грегор, наистина беше това, той ще ни отърве от себе си. Тоест, тежестта на това определение, тази определеност, дали това Грегор не, излезе на друго Грегор. Тук беше санкцията, трябва да дърва какво не действо, той трябва да се премахне, за да каже, че е той. И той точно това трябва да направи. Сцената на смъртта, Грегор, голяма степен ни подсказва едно такова разбиране на самия Грегор със собствената му ситуация. Ще прочета само един по-дълъг цитат. За семейството мислеше с умиление и любов. Тъй самия той смяташе, може би дори по-твърдо и от сестра си, че трябва да изчезне. Ето, това обратно движение, вече от животното към човека, тук е изключително засилено. Той се опитва да изчезне, за да стане. Човекът е между другото, цялата сцена се пуска, следва точно на негово разсъждение, след музикално изпълнение на сестрата, че той стрия музика, как може да е жива. В това състояние на празни и спокойна размисъл, остана, докато часовника на градската комунитари третия час на тук. Дочакни началото на всеобщото разделяване на пръстопозорница. Да, и ето, значи той сякаш сега ще издъхне в отговор на това изискване. Третата част. Да, това е третата част беше. Третата част, да. Да, беше. Тоест, вече след. И какво? Какво обаче се случва? И това е да си го отгледах днешни цех, ще почне да взима момент направо. После, против неговата воля, главата ми кръвна напълно и от нозите не е ушло. И за тя след ним удах. Значи, в крайната трансформация тази жертва е свързвършена, но напълно отказа. Какво се случва с така, ако щете, хиазъм на жертвите? Непрекъснато в някакъв режим на жертва за семейството, след което той престава да жертва, става паразит и след това той опитва да възстанови, да преобърне по този процес, физики в някакви абсолютна логика на жертването, да се жертвате точно, да влезе в напълно сигурен ред, който напълно отказва. Трансформацията не завършва дори и с това. Трансформацията на тялото на Грегор завършва с остатък, който абсолютно сигурно на свои. Той смете от слугинята и се казва изрично, че стаята му е пълна за пуци. Доста стара има тези остатъци абсолютно на свои и вече пълната разполезност се реализира финално. Какво се случва в резултат от тази пълна трансформация? Описах по-начално, че има трансформация, която се е на семейството. Този хиазъм, така разделение на ролите. Това, което се случва, е, че изведнъж, както постоянно се показва и този момент, като страдащи някакси от ситуация, да принудени и така да не са господари, защото не си доми от едни много неприятни, малко особени дебати, първо нещо, което прави бащата, е да ги изгони тия нанимати. Какво освобождава бащата от принуда да имат такива нанимати в дома си? Следващото нещо, което се разкрива, смесито радостно, някакво вдъхващо си, си тръгва от дома и започват разни. Облегнати удобно на седалките, обсъдиха заедно и свидетели за бъдещето, откриха, че разгледани близо, те съвсем не са лоши. Защото службите на тимата, за които всъщност още не се бяха разтикла един друг, се оказаха изключително изгодни и най-вече удовлетворяващи за напред.
се изведнъж някакво тежко положение, се казва абсолютно перспективно положение на едно второто клиническо разцветно разрастване. За момент, естествено, най-голямо подобрение в положението може да сме постигнати. Ако сме жилището, искаш да се вземат някои по-малко и по-ефтино, а за това какво представително жилище, изобщо по-практично до сегашното избрано още от грека. Така, същия момент обаче, но тук изведнъж се оказва, че положението не е било такова какво би изглежда. Същия момент има обаче поредно брат, това е самия физиен от текста, където ми се струва точно брат, тъкна в контекста на този казва. Докато сте казаха ти, като гледаха своята се по-оживяваща се дъщеря, господин и госпожа Занза почти добре ми се помислиха. Че въпреки всички тързани, покрили с бедина страните, напоследък тя да цъфява и да става хубава, закръглена на ума. Като замълчаха и почти несъзнателно се разбраха с поглед, те си казаха, че вече е дошло време да я потърсят някой добър мъж. И сякаш потвърждение на новите им мечти и чудесни намерения, когато достигнаха целта на пътуването си, възходята първа се надигна от седалката и да скърши малата си снага. Контекстът на този разговор за икономическото състояние на семейството изглежда откриват най-оптималното решение. И това е положението на щаря си, който съм да се взе, като ще вземе функцията на Грегор в този икономически момент. Тоест, ще реши някакви икономически проблеми, без да е нужно тези усилия. Това се възстановява с това гледа първоначалното състояние. Това, което се е случило, не се е случило. И поне не е донесло някакви значителни последици. Всичко това, всичките ни наблюдения, имаме и други, няма да е да занимавам чак толкова много с тях. По-моему, дойде до това, че текстът на Кафка изглежда, че е действително, както би бих казал преди ми определеното брат, именно всъщност на Кафка, обратното. Но ми се струва, че оптимизма на Бенджамин не се взема правда. По-скоро нещата се движат в този разказ за посока на Хьолдерлин и на настояването на Хьолдерлин, че пълният брат е възможен. Че пълният брат не е напълно съществим, а пълно освобождаване на човешката определеност, която обещанието на новото тяло има трансформацията в този разказ. Тук не само живе осъществено, но е блокирано както преди някакви външни санкции, така и някакси вътрешно от самия процес на тази разпомняваща се мрежна трансформация. Сега, цялото това ситуиране на метаморфозата в разказа, може да бъде описано като едно такова въобщение, като едно силно проваляне на различни проекти, в които е въвлечен. Проекта за това телесно освобождаване в реалност. И ми кажа проекта това обратно, в човечаване, в енергия. Нещо повече, тези аспекти на взаимодействието, на които той е вплетен, не се разрешават в някакъв сублимен синтез, някакви епифания да не стъпва напротив, както казахме, остава един абсолютно неусвоим парк на цялата тази работа и дори състоянието, статуквото се възстановило напълно, в съмнение към това без следа това, което се случва. За това и от една страна, както и спомена при малко Рънсър Клан, трансформациите тук са някакви особено хибридни трансформации. Да? Човек животно и неживотно в човек. Тоест, тези полици не са напълно прекрачени, да прекъсно стават в някаква разколебаност. Тази хибридизация не е бурата да изгъстане. Напротив, тя е останала вътрешно напрегната и като някакъв затворен цикъл, който не води на никъде. Обратът тук е един негативен обрат на такова запор.
бе, особително упражнява свободата си, убива го кръжа на това. Постепенно обаче, упражняването на свободата, като пак не остава в затворното пространство, води до насилие към семейството, от което той може да приема. Затова и той сам се отказва от упражняването на свободата си, но не постига завършване и компенсация. Затова и няма епифания, тук няма катарзис, нищо никога такова не се случва, което може да очакваме при класически организиран разказ. Затворния цикъл на трансформациите в разказ, същевременно, по-моему, работят и изграждат една така хибридизация на друго равнище, на две различни текстови логики, които естествено са ключовите или по-кардиналните форми на самата литература, така както е забава, която са ключ към нея. От една страна в този разказ имаме фантастичното, това романтическо превръщение в някакви невъобразими и вероятно свързани с въображение и възможности, които са на лице в продължаване етап на трансформацията. И от друга страна цели този бюргерски тип социоекономически зависимости, които непрекъснато така някак се ограждат тази романтическа ситуация. Той да ми се струва, че този разказ с него се изблъсква през такива логики, романтизъм и така нещо, как ми виза, без може ги разгледачи, напротив, казах тяхното взаимно насилие. Благодаря за вашето внимание. Благодаря, Нейко Стоянов. След удоволствието, отчувам за удоволствието това да видиш шесте крачка на Сатонско. Идва Аленка за последния отврат в собствено представление. Давам думата на Боян Манчев. Благодаря ви за темата сега. Ще бъдам доста малко съобщение за представя, за че имам възможност за дискусия. Ще представя кандидата, защото мисля, че повече не се е виждал на добре. И второ, защото ще чета от машина. В някакъв смисъл се обича от друга машина се разбери, може да си отпечатаме текст. Така, сега моята задача е, разбира се, също свързано с удоволствие, защото след толкова отговорящи интервенции няма как да няма удоволствие. От друга страна, тя е тежка, защото след толкова богати навлизания в проблематиката на удоволствие е трудно да се добави кой знае какво е след Грекси. Е един век интерпретации, един век интерпретативни упражнения, насилие и опити за извличане на смисъл от това климатично произведение. И това, което се опитам да направя тази вечер, в някакъв смисъл сходно на това, което направих преди половин година, когато последен в нашите работи срещи говорих, ще се опитам да събера много от темите и предложенията на моите колеги и приятели. Като в този смисъл и това, което предлагам, придобива някакъв, би казал, полифоничен или може би такъв дисонансен също така характер. Но в същото време, опитайки се да обозра голяма част от темите, понятията, подходите и много преподаващите предложения, неусетно или в някакъв смисъл закономерно, мисля, че моето предложение излезе на едно би го нарекал мета ниво. И е в някакъв смисъл тази представка мета, която обича се адекватна на темата ни на метаморфозата, е и в голяма степен обуславя и една интерпретативна хипотеза. Но ще се опитам да накратко представя за какво става дума. Отново
каркаса на суровия каркас на моя писател е доста надхвърля това, което е възможно през сайта за вечер. Ще се опитам да бъда кратък според конвенцията, която приехме. Първото заглавие е отвъд творбата, две точки, метаморфоза. Започвам с един цитат, може да го приемем като мото, от дневника на Кафка, където той пише: метаморфозата е нечетима творба, пълен провал. Тази фраза по особен интерес е толкова практичното свързване на определена нечетима творба и пълен провал предполага, че за Кафка творба, която нечетима, е пълен провал. Нечетима творба, пълен провал. Въпросът, който се поставя пред нас, следователно е следният. Дали една творба, която не се подава на интерпретация, е пълен провал, която не е четима? В някакъв смисъл нашите споделени усилия доказват обратното. Творбата на Кафка не е провал. Същевременно твърдението на Кафка, изложено както винаги на изкушенията на интерпретацията, струва ми се, трябва да бъде държано на нивото на неговата негативна интензивност, на неговата въобще резигнираност, версия или на неговата мрачна потенция за самосаботиране. Както знам, Кафка е някакъв смисъл образцов автор на самосаботиране. Трябва да изгоним Кафка. Това е брой на едно класическо списание, издадено от Служен Гърл и Бог и Спорта. Това е много да боли. Тук има един голям смас, не знам какво си. Не е дразнаш. Аз нарочно говоря по-низко, че го съм ясил, защото просто има. Аз чувам да. И така, първата интерпретативна интервенция, която мисля, че единствено ще успея да предложа в екстенс от тази вечер пред вас, е условно заглавена метаморфозата и правото на смърт. Разбира се, става дума за област на едно прословото заглавие, заглавието на едно прословото есе на Маурис Блашо, литературата и правото на смърт, 47 година. Есе, което аз най-вдъхновено и се занимава също така с Кафка. И което предлага един набор от теми, бих казал и лайтмотиви, които обсесивно ми се по-късно отвършва на този автор. Той не случайно беше спознат, вече споменавам тук. В моето изучение, в моето четене, всъщност писам, че една много устойчива линия на свързване на кармонизирането на текста на Кафка, не само с епохата на неговите немско-езични съвременици, Бенями на Добро и ред други приятелни автори, но и на френската философия от 40-те години нататък, като на първо място, разбира се, има преди Джордж Батай и Моис Боша. Нямам време да навлезем в детайлите на законодателството, която е страшно интересна. И така, метаморфозата и правото на смърт. Темата за връзката между разказ и смърт е една от натрапчените теми на епохата, в която Кафка пише метаморфозата. Ето пример от този път от немско езичен автор, Младен Долар, от неговото есе „Развачен“, посветено на Николай Лесков, където той пише: смъртта е санкцията на всичко, което може да съобщи разказвачът. Тъкмо смъртта е заел той своя авторитет. Необходимо ли е да казвам, че парадоксално това твърдение на Бенелин, което всъщност се отнася към класическия разказвач, разказвач в литературата на 19 век, се отнася към тези на Кафка, от неговите дневници и писма и имплицитно вероятно на тези от метаморфозата? Нека почна някои от въпросните разсъждения на Кафка. Ето писмо до Брод, писано малко след присъдата, преди готежда на Кафка. Та той казва след: за да пише, има нужда от изолация. Не като отшелник, а като мъртвец. Като мъртвец. Не случайно се запълва. Иска да пише като мъртвец. Да се пише в някакъв смисъл е най-дълбокият възможен сън. Тоест, смърт и по същия начин, по който не бихме могли да изтръгна един мъртвец от гроба, но ще не могат да ми изтръгнат от моята маса. Това няма никакво отношение към връзките, които поддържам със съдържа на хората. Но
но само по този решителен начин, последователен и систематичен, мога да пиша и следователно да живее. Тук има парадоксална логическа операция в структурата на това изказване, няма време да имаме, но забелязвате. Значи той може да живее само към нърт. Разбирате защо Бланшот цитира тази фраза, която той действително прави. А тя вече изляза из подкарото на Кафка, спокойно би могло опът е фраза на Бланшот, което също и навежда на много мисли. Това съзнание, което разпознава себе си като мъртъв, е съзнанието на писателя, нуждащ се от него, за да живее. Мотивацията на писането има началното си основание в самоизучаването на рефлексията или авторефлексията, на момента на отнасяне към себе си. Тоест, от една страна писането би било съпротива срещу смъртта или единствената дейност, която поддържа живота на писателя, Кафка. Но в същото време тази дейност може да се случи, тя може да се осъществи единствено в мъртвешка изолация, в състояние, което, извинете за желание и личен ефект, е състояние на living dead. И така, забранен сад, между другото, бележката ви не върхи, че времето е малко. Има друг разказ на Кафка, Грак, споменат Венцислав Константинов, правилно на нашето издание, който в някакъв смисъл можем да разпознаем като криптоним на самия Кафка, за което има езиково основание. Въпросният Грак, може би си спомняте, е пуснат от Хирон да се мотае между живите, въпреки че той е мъртъв. И Кафка, не случайно, експлицитно се идентифицира с него. И така, забелязваме демократичното отношение между свидетелството на Кафка в неговите писма и дневник и неговите разкази, последните разкази, които се занимават със смъртта в света на фикцията или с, смели да кажа, не просто символната, потенциалната смърт. Ще се разбере какво е. Ще се отлуча вниманието си върху три ключови разкази, т.е. разширявам тук малко интерпретивното поле. Освен метаморфозата, това са присъдата и грижата на мъщата. Действително в тези три разказа става дума за смъртта, но смърт в случай се оказва така. Банална категория, ако може това да бъде изобщо казано, защото там става дума за различни форми на самоизличаване, на изчезване, на де-субективация или на де-формация, с изключително необичайни енигматични непонятни форми. Може да говорим за фон. Да потвърди още тук едно такова свръхинтерпретивно подозрение, че става дума за потенциално изличаване не просто на персонажа, но и на субекта на разказа, но може би и на разказа като субект. Това ще дойде обидаване от субекта. Да се върна към метаморфозата. Значи, моите колеги и приятели някакъв път споменаха това, особен акцент имаше при Камели и Мария. Занса, Грегор, пуква като животно, като някакъв като гад. В този смисъл е отписан от цикъла на жертвения обмен. Смъртта му не се снеме или вдига, сега ще превеждаме менталното ритуално действие, което би да има крайен смисъл на това пукнало същество, което поради своята нечовешка безобразна и безобразна смърт се отказва да се отказва от падък. Нещо подлежащо не на пречистване, прочистване, катарзис, а нещо, което може да бъде почистено. Както казва домашната прислужница, я е преди малко говори точно за този момент на разказ. Добре. Случай с присъдата, където също наблюдаваме енигматична ситуация на самоиздичаване, бащата осъжда сина на самоубийство. Ако мога да кажа, то парадоксално. Бащата осъжда сина на самоубийство. Но сина, Георг, забележете резонанса на Георг и на Грего, слага край на живота си по начин, който е резултат на едни, бих казал, машинни реакции. Те са това някакъв автоматизъм. Позволете ми да цитирам въпреки напредъка на времето. Значи бащата ми казва: всъщност ти беше невинен младенец, но още повече беше не човек, а дявол. Затова знай, сега те осъждам на смърт чрез удавяне. И
впечатляващия финал, Георг се усети по-добро от стаята, тряска, с който бащата зад него се строголи в колегло, още от тях ще на стълбите и така нататък. И в момента да удавянето, при Далин имаше много впечатляващ анализ на финалното изречение. Няма време да се върна към него, пропуска го. Там може да се говори още за етичната субстанция на това, което се случва. Пак в писмо, Доброд, Кафка пише, че си представил това удавяне и там шума на моста като еякулация. Еми минуто. Така. Този кондензиран финал на присъдата е една силно предшестваща метаморфозата реплика на финала на интересуващия ни днес разказ. Където обратно става дума за особено отлагане, че видим и застиване на времето след чудодейното събитие на метаморфозата. От това, което описват именно Овиди и събира и гръцките метаморфози, за което освен това вече говорим. Тук, в присъдата, все още имаме чудодейно събитие в края. Това чудодейно събитие не е толкова самоубийството, там нямаше чудо, колкото проклятието на бащата, което е, как да кажа, то призовава сякаш с магическа мощ, сила, която понася Георг. И да, действително има, завърна въпрос на Диак Георг, има много интересна езикова форма. Сега ще има един страдателен залог, който много интересно въпрос за себе субект, по-добре изказува това, което имате с обмен с Дари. Ван Гог, не Ван Гог, Антонен Арто има едно много странно късно есе преди собствената си смърт, което с мои студенти, културолози на САЩ, като са студентите, някои, които са тук вече завършили, сме обсъждали то, има почти неповодимо забавление, много ми се иска да го преведем на руски. Ван Гог, le suicide de la société. Ван Гог, Люсиите, Люсиите е буквално самоубитие на обществото. Има тук нещо повече, това е самоубит. Георг е самоубит. Тоест, той е осъден на смърт чрез удавяне, понесе присъдата, изпълнява присъдата на себе си, прави я ефективна. С други думи, дали става дума за смъртна присъда или самоубийство, не е неясно. Но има сила, която го отнася. Сега, в това отношение, обсесията с смъртта на самия Кафка на автора и преплитането на тази обсесия с обсесията на персонажите ни са строго особено интересни и продуктивни за анализ. А смъртта тук симптоматично, това не е толкова симптоматично, колкото аз бих казал късноречиво, е смърт свързана с отношенията към бащата. И това, разбира се, не е случайно. Така както знаем, при Кафка отношението към бащата има буквално фундаментален характер. Той е фундаментално дори за мотивацията на Кафка като писател, който не само обсесивно мисли за баща си, всички познавате писмото на своята баща, но той стига до там да обяви като потенциално заглавие на цялото си творчество следното опит за излизане от сферата на бащиното влияние. Така, бихме могли да смисли, че може да установим една симптоматична прогресия между трите разказа. Значи присъдата, метаморфозата, не съм стигнал от третия, грижата на бащата, е много неща. В тази точка обаче има един структурен момент, който се явява апостериори, който ми се струва, че предлага възможност интерпретативен ключ. Това е проблема за не просто производство, защото марксистската проблематика беше вече въведена и отдалим и гледаме и приемаме, и се слушаме, която ми струва ключова. Няма време много да се спирам върху нея, но там има и вече предложени интерпретации, и много други възможности, струва ми се. Но тук не толкова ще говоря за проблематиката на производството, колкото на възпроизводството или на възпроизвеждането. До голяма степен свързано вероятно с проблематиката на функционалността на ерго, на опуса, т.е. на формата. И стигаме до, тъй като навряза прогресия, очевидно остана празна позиция за последното
последния текст през Прогрес и то логично пишете на пръщата. Този много кратък и много аниматичен текст на Кафка, където се появява това създание по личи хори, дали създание или е нещо, отрадък. Дали отрадък или отрадък, защото това казва дали е славянски, немски, християнин, пак не е ясно. Та, нека да ви прочета за този отрадък. Съвсем накратко, сигурно сте всички го познавате, но някакси детайли се върна. На пръв поглед, то изглежда като плоска звездовидна макара и наистина сякаш е лотано с конци. Впрочем, това се надявам само надкъсани, стари и навързани един за друг, но също така и взаимно преплетени парчета конци от различен вид и цвят. Ала то не е просто макара. От средата на звездата стърчи малка наклонена пръщица и към нея по край ъгъл приляга още една. С помощта на тази втора пръщица, също на един от лъчите, звездата може да стои права като на два крака. Човек се изкушава да мисли, че по-рано създанието е притежавало някаква, забележете, целесъобразна форма. А сега просто е поведено. Това обаче изглежда не е вярно. Поне липсват такива данни. Никъде не се забелязва с чупени места или други признаци, които да свидетелстват за подобно нещо. Макар създанието да е нагледа безмислено, по-своему то не се върши. Повече от това, впрочем, не може да се каже, защото отредът е изключително подвижен и не позволява да се хвана. Мисля, че следващия ни симпозиум може да си допълним, да вече да имаме готова тесна да си целесообразност без цел, не? И то целесообразност без форма. Значи, тук някакси кан скача от нашия форум и там нещата стават да свиша. Затова няма да влизам в кан, защото няма да излезе никога. Поне предикорно. Но с Кант трябва да се занимава. Нали? Тук е Кант абсолютно съзнава за какво става дух. Сега, значи, то не само, че не е Кант, не само, че не е насекомо или скорпион и т.н. То е машина ли е, създание, живо, неживо. Значи, този пасаж, действително, освен, че ни казва, че едно целесъобразно безформа, че някакво метаморфично създание, но пък нищо не му липсва, пък и е по-своему завършено. Но той също е много подвижен. Ето това е лошо за тази връзка между динамиката на, нали, на гътта и на подвижността. Тук това като че ли се потвърждава, значи много интересна тази връзка. Добре, нещо още. Още малко трябва да ви прочета за отдък, защото това е връзка с смъртта на прогресията, която изследваме и там е още по-интересно ви. Като го ви... Чакай, извинете. Да го хвана. Така... Напросто се питам какво ли ще стане с него. Нога може да умре. Всичко, което умира, е притежавало преди това някаква цел, някаква дейност. И те са го съсипали. Природата не е така. Значи ли това, че някога, влачайки подира си парчета конци, той ще се търкане по стълбището и пред нозете на моите деца и внуци? Очевидно той не вреди никому. Но представата, че ще ме надживее, е за мен почти болезнена. Това ти дам. Това е края. Съвен си половин целият. Добре, прескача много дълъг епизод, но съм сигурен, че вече виждате огромен потенциал в сблъска на тези два разказа. Може би да наречем разказ, нищо не го липсва, но има си хора. Така, много по-специфично, отколкото при метаморфозата, във виждата на бащата се появява същество с парадоксална форма, което е нещо, предмет, но не е чисто просто неорганично, защото говори има име. Между другото, идентичността му се определя много повече от името, отколкото от формата. Доколкото съществото не е имало функция, то явно не подлежи на умиране. С други думи, това същество или нещо, отредък се справя с въпроса за умирането по парадоксален начин. Тъй като е радикално непроизводително, то не влиза в режима на изчерпване, нищо не го съсипва, както би казал Кафка, който е режима на крайността. И така,
Тук в единия разказвач, разказвача в светелевицата, бащата, мислейки за своето потомство, се чувства почти болезнен, защото символно скърбен от тая работа, че това нещо няма да умре, а и ще търкали в лозете на неговите деца и внуци, а сигурно и не правнуци. Фодерик няма генеалогия, значи то не е нещо и то не е нещо породено, то няма вероятно родители, намира се следователно извън генеалогическите отношения и в този смисъл заплашва генеалогическия порядък. То е това, което не влиза в режима на наследяване и в този смисъл не подлежи на смърт. Следователно, тук се сблъскваме с един радикален разрив на икономията, разбрано в най-общ смисъл, батерианска смисъл на радикализиращ Марксовия, на икономията на геноса в случай. Невинността, противопоставяне на света на делото, сега думата невинност, откъде изкочи, в литературата и злото, малко по-късно от това е сена, Бланшот, 57, Батайс чете, предлага интерпретация на метаморфозата през ключа на детската невинност, включително и инфантилната сексуалност. Това, между другото, може да нея да разкажи доста работа. Струва ми се за неговата хипотеза за удоволствието. И така, връщам се към Одредек. Невинността, противопоставена на света на делото, лишеността от деятелност, отказ от активност, сякаш представляват едно самоизтръгване от сферата на бащата. В писмата на Фелице, описвайки причините за раздялата, както пише, цитирам думите, термините, които той използва, че тя го изтръгва, тя, Фелице, го разкъсва с това, забележете, че го извежда, изтръгва го от сферата на непродуктивността, която именно сферата на присъдата. Значи думата разкъсване се появява в сходна позиция с думите, които са използвани в присъдата, когато Георг става, така се каже, екран на тази сила. Нещо, което откъсва от недеятелността, тази преобърната деятелност, която всъщност е деятелността или антидейността, не знам как да нарече точно, на писането. Бланшот нарича нощната деятелност, тя е нощна епикавка. Той и през нощта е като мъртвец на маска и там устоява в живота ви. Тази тема е значима и за религиозната, включително талмудисти прочие на Кафка. В случая не са от тях, но е за мое прочие. Обяснен това идеята за невинността и вината за първородния грях, свързан с началото на производството на потомство, не може да бъде пренебрегнал. И Георг и Грегор умират без да произведат потомство. Наблюдаваме сякаш един съзнание или не, но при всички случаи радикален отказ от продължаване на рода, потомството, който бихме могли дори да предположим, представлява и имплицитен институтически апостроф към религиозните мотиви, включително този за първородния грях. Писателят пише като мъртъв за света, но той пише и като обитаващ един мъртъв свят, защото този свят на делото е светът на крайността, който е произведен, извинете, и следователно подлежи на смърт, подлежи на съсипване и на изчезване. Изживяването на писателя като мъртвец, като че ли парадоксално предоставя възможността да се трансцендира мъртвещия свят на делото. Писането се оказва форма на съпротива на смъртта. Разбира се, Морис Бланшот ще наложи по-късно експлицитно перспективата на мислене, според която метаморфозата е състоянието на края на делото, в този смисъл и състоянието на, предполагам, края на писмеността. Разкачвам доста дълъг пасаж, защото времето ми започва да изтича, около Маркс и Бата именно. И Кант се появяваше с един калабур, метаморфозата е състояние на съзнателно причинено непълнолетие. И напредвам заедно с отдаването на времето. Добре, нека има да обобщи разгърната в работен вид до тук проблематика около производителността, т.е. фигурата на бащата, желанието, смъртта и връзката ни с писането. И до някъде обладава дело на структурния миметизъм спрямо от векта си. Аз се готвлявам да предлагам в
това флуидно и метафорично пространство около джазова интерпретация, но ще изведа няколко акцента. И първият от тях всъщност той задава и втория аспект на моето четене, който ще трябва действително да представя само като тези. Това е понятието за рефлексивност. Рефлексивност, която аз вече въведох с представката мета. Значи, в своето есе Литературата и правото на смърт, Блашо пише още в първия ред, т.е. в първото изречение, следното. «En peu, assurément écrire sans se demander pourquoi l'on écrit». Тоест, може да се пише без да се задава въпроса защо се пише. Но сякаш при Кафка случай е точно обратно, извинете. Пише се като постоянно се задава въпроса защо се пише. Той е смисъл вероятно от това творчество, което може да бъде поставено под заглавието опит за излизане от сферата на вашето влияние, би представлява и отговор на въпроса защо се пише и защо писате опит или изкушение за излизане от вашата сфера. Скачам много голям параграф. И в този параграф, между другото, някак се опитвам да все пак поставя да заскобя веднага налагаща се фруидийска перспектива, която за мен не е тук особено продуктивна, но няма време да развива въпроса. Значи не става тук, е просто дума за някакви едипови факти. Това, което ще се случи, очевидно е изчезването или смъртта. От тази гледна точка съдбата на Грегор е изцяло подчинена на мощната логика на разказа. Героят ще умре, няма да има спасение, няма да има чудо, но като че ли в това чудодейно начало, нали, вече се случва с метаморфоза, метаморфозата вече се е случила, тук снижава много това, което каза Дарин, но с един такъв акцент. Тя се случва това, отнемайки потенциалността на възможните начала на разказ. И в този смисъл, тази метаморфоза, метаморфозата в фикционалния свят на разказа и новелата метаморфозата е в същото време, това е моята втора хипотеза, метаморфоза на самия разказ. Метаморфоза на повествованието. И тук, тъй като времето ми изтече, няколко тези. От една страна ми се случва в метаморфозата, повествователната конвенция на разказа е удържана. Значи това не е един много авангарден в кавички разказ, от гледна точка на формата си. Той е като отрък, той си има форма, обаче формата е така. Но тя е радикализирана дори в някакъв реакционен в кавички смисъл. Докато, да кажем, цялата авангарна литература на епохата се опитва да разтворява конвенцията на разказа, като че ли Кафка ги затяга до крайна степен. Така че той създава едни минимални повествателни условия, при които като че ли започва разказ да изпитва възможността на какво може да направи разказа с едно минимално начално условие. Защото това насекомо няма този глупи реч, няма да вътрешна реч се разпада. Тоест, от гледна точка на психологическо възмание, това, за което говори Бени от 19 век, разказа се разпада. В същото време, неговата канава, неговата рамка е абсолютно вписана в конвенцията. Значи това е големия разкрач на този разказ, че той представлява едно невисимо събитие, но го вкарва не само в логиката на баналното ежедневното, с което то става още по-фантастично, но и го вкарва в една банална логика на разказ. В една изключително банална. Значи, когато Цветан Тодоров, който Ками цитира, говори за метаморфоза, той я поставя в една парадигма заедно с, примерно, мост на Гогол. И за мен това е много съписващо, значи няма нищо общо. Защото фантастичният свят на мост на Гогол или Хофманов свят е абсолютно различен от този изключително стегнат повествователен регистър на Кафка, в който сякаш чудодейното е това, че едновременно всичко е ежедневно и банално, но се случва нещо абсолютно необяснимо и тази метаболизма на нормата трябва да се справи с необяснимото събитие. С този тумор, който е това, този отпадък, ако щете на самата логика на разказа.
И така, моята хипотеза е, че когато втвърдяване на повествованието, ако мога така да го нарека, е ефект на метаморфозата. Когато говорим за тази модалност на рефлексивността, което би било, която би предполага също така и съвпадането на повествователното събитие с събитието на писането, нещо, за което Кафка непрекъсно настоява. Мисли, разбира се, за опита за изтръгването от сферата на бащата, от сферата на деятелността, която по някакъв начин се удвоява в ситуацията на насекомото, на тази гад, което желае, но все още не е загубил способността за желание, което го прави и повествователен субект, какъвто и не той, но то не може да се изтръгне от сферата, с която е затворено. Радикалната мудрост, радикалният разлив не му позволява то да я напусне. Тоест, то остава затворено благодарение на именно на радикални си опит за излизане, който твърдява конвенцията. И така, окружението на моите колеги не искам да надскача времето, да посвети към своя анализ и прескача всичките мои хипотези около това, което тук наричам модел на мета-литературата, ако ми позволите. И приключвам. От тази гледна точка метаморфозата може да бъде видяна в жанра в смисъл като експеримент, пресечна точка на психологическото повествование в 19 век и архаичния ужас на мита. Необратимото, необяснимо чудодейно събитие, захвърлено небва на носа на всекидневието, както ще твърдят Адорно и по един все пак по-банален начин Тзветан Тодоров, а в психологическата форма на разказ, на човешкия разказ, Лукач, на роман, хибрид на повествателно време. И от тази гледна точка и като реплика, това търси, като реплика към теста на Гляна Николаевича, която всъщност тя не ни представи и субстанция на интерпретация от въведена оригинална перспектива на контекста, но един ден съм нямам, ще я четем, която въвежда към проблематиката на машината, на неорганичното. Бих предложил да мислим този разказ като новела или като разказ машина, като машина за експериментиране с повествователните структури, техники, възможности, механизми. Въобщето е най-съчислителна машина, в която се задава едно начало, но вече почти крайно, финално условие и хипотеза, с което повествователната машинария трябва да се справи. И така, този разказ не е толкова особен или сигурен на нивото на фикцията, колкото на нивото на повествуването. Метаморфозата на разказа се свежда до отсъствието на метаморфоза на разказа. Това е много близко това, което каза Рим, всъщност аз го отнасям едно метаморфично към самия разказ. Тоест, в промяната на началното условие, в опита да се редуцира началната потенциалност на всяко повествуване. И така, няма пречистване, няма катарзис, както казаха Калинова и Спасова, няма и перипетия, както каза Ани Стоянов. Следователно няма интензивност на времето. Става за метаморфоза на жанра, жанров хибрид, който поставя повествуването в екстремна ситуация с ограничени банални средства. Така, в литературата и право на смърт, Блашо казва, нека да приемем, че литературата започва в момента, в който литературата става въпрос. И именно тази радикална рефлексивна идея, бих казал за литература, очертава параметрите на рефлексивния обрат, който извършва не толкова Блашо, колкото Кафка, по посока на една метакритическа, ако не свърхкритическа идея за литературата, радикализираща наследството на Кант и романтиците и на свидетелството също литературата ръщо. Литературата, която мисли себе си. Литературата като мета-литература. В този смисъл, времето на разказа е не само априорна форма на разказа, но и негова основна материя, основен обект. Времето, което мисли себе си, именно това е времето на метаморфозата. Метаморфозата като рефлексивност на формата. И същевременно метаморфозата като рефлексивен ексцес
на формата. И така, обобщава изключително си хипотеза, метаморфозата не толкова като трансформация и разгресване на формата, колкото като нейна рефлексивност. И от тази гледна точка метаморфозата на Кафка като рефлексивност на формата на разказ. Че сега вече се събрали въпроси, които бихте желали да зададете. И с удоволствие отварям дискусията. Има думата, не знам дали този микрофон. Ще ви помоля само, тъй като записваме и дискусиите, да си казвате им предизвете въпроса. Ако решите. Малко, как да кажа, ментално, разбира се.
се, би трябвало да това да се проведа така. Гегор Замс, една сутрин Гегор Замс се събуди и даже се превърна в ах, каква гадина! Нещо от този сорт. Тоест, в тази има огромна вътрешна и пасивна енергия, въпреки привидната неутралност на разполагането. И тя се постига чрез теоретически техники в рамките на това тази микросинтакта. Само това ще е. Също много благодаря. Това, разбира се, е въпрос, който ти отнасяш към мен, аз бих го отнесъл изобщо към модерната литература, нямаше възможност да представя всичко, което съм написал по това и благодарение на моите приятели се върнах някакси към заниманията с литература, които някакво очевидно са много важни за мен, но това ме върна и към моите занимания, като дисертация ми преди 20 години вече, за Достоевски, където когато правих един образователен модел, базиран именно на идеята за вътрешна трансформация в образованието, чрез моделните теории. Вече учили тази идея за рефлексивността и състаше, т.е. като образованието, като една вече машина на рефлексия. Но в по-частния смисъл, в който ти раздаваш въпроса, как е възможно хипнотизма, т.е. хипнотичен ефект да бъде да съсъществува с тази рефлексивна идеалност. Аз смятам, че това е чудото на Кафка. Това е чудото на идиома на Кафка и в някакъв смисъл как позволява да си помисли така. Когато френската елинистка историческа представи по школа на историческа антропология Франсуаз за Франтизи Дюкру, която също е близка моя съвишничка, но и също така много въздействам на прошка ми, заобщо на Метаморфозата. Когато тя пише своя много важен, как бих казал, генеалогически труд върху раждането на Метаморфозата, идвайки от тази материалистка, френска, историзираща традиция и на Бернан и на Видал Макет, тя казва нещо, което много винаги ме съществува. Тя казва, може ли обаче все пак да си позволим да кажем, че Овиди е автора. Но си казва, да, може. И тук излага се на огромен риск, защото това, че ще кажа, това е гений и чудото на Овиди. То е измислено на въпрос. Измислено в смисъл, че това са неща, за които сме дискутирали много друг път. Аз съм писал за тях, за това, че за гърците, разбира се, Метаморфозата е чуден общо идейно и мигновено превръщане, докато Овидия въвежда един възлатен порядък, т.е. това е някакси кинематографския прототип на Метаморфозата в филмите на ужас. Струва си, че Кафка извършва нещо сходно, жутко, но мисли, че Тодоров прави вече тази аналогия между Овидия и Кафка, не само на основата на заглавието, но и на основата на повествователните техники и обрати. Значи, това ми се струва, че ако Овидия разтваря, така да се каже, повествователното време на това мигновено събитие, то както извършва нещо друго, той радикално стеснява отново всъщност диапазона, аз бих казал, на някакси темпоралния отрязък на самото събитие. Нали? То вече дори се е случило, т.е. няма място в разказа, отлагайки по някакъв начин до, не до безкрайност, но отлагайки до момента на окончателното отпадане на времето на фикцията, на предаването, на пресъздаването в разказа време. Тоест, това е един много интересен полуслателен механизъм, който в някакъв се обратен на този на виждане на бащата. И откъде е хипнотичното въздействие? Позволявам си, мисля, че то сблъсква на хибридната съобщност на тези две повествовални и древени динамики. Тоест има едно много особено наслагване на две динамики на времето, което има хипнотичен ефект. То истинно прилича на сънуваната реалност, в която че ли тя винаги една изглежда контемпорален феномен. Значи,
всяко събитие в съня произвежда някакъв темпорален порядък, минало и бъдеще вътре в съня, нали, за събитието. Като че има въпроса работи с някакъв такъв съновен регистр, но не защото пресъздава. Тук е моята скептична бележка към пробивните точки. Не просто някаква либерална субстанция, а за това, защото в самата техника на разказа работи като че ли с тази съновна психологическа, хипнотична, аз бих казал техника. В този смисъл, Фройдовия абсолютно и ми го подсказва, че трябва да включим в него Кюклус, който е техен спът, така и вече. Значи, и гледа изпът. Не знам дали е отговор на въпросите, но на мен ми се струва, че едно жалващите неща на Кафка и Магиосвищите е, че той постоянно работи с някакви тази логизми, като човек в този разказването не може едновременно да схване, да каже в Магиосвищите. Всяко човешко същество има нужда от сън. Грегор има нужда от сън, следователно Грегор е човек. И той през цялото време с такъв вид абсолютно нарушени логики се опитва да се бори с това, което всъщност. Разбери само това, искам да кажа, че мисля да историзираме това, което аз казвам, защото аз ще го изведа от 17 век, това е сега, от началото на модерното основание и там ще работя много, примерно с много важни за мен категории на Христо Тодоров, не философ, а филолог, Антония. Разбира се, това е фиксирано по основание, то ще се появи с жара на романа, с Дърн, след това ще се появи с фанатиците, по Хофман, ще присъства непрекъснато този двоен ефект, но това, което много точно да се рефлексивно и хипнотично. Почва от романа. Рефлексивно и хипнотично. Аз с библиографска точност, какво ни рече на типозна. Но основното е това, което е новото, не е как на съвременна немска по-начално на цифри, преди каква е, а е история на езика, откъде е. И тук има същата сглобка, както има в Унхаймлих. Унхаймлих не отрича това, което е Хаймлих. И ти благодаря за тази хумуса, както имаш много добро поведение, как да се превежда нещата. Но ако си спомня правилно, ти предлагаш Унхайми да се преведе като чоколо. Така че ще използвам това и тогава съчетанието ще стане чоколо за гъня. Нали? Защото има тази връзка. Точно така, че това е една граматична формула, която функционира част от този удар на началото, събитийността на началото, се състои в нея. И като говорим, да, там е алитерация на Т и Р, но има и това ун, двойното отрицание. И тук не е това, което е важно за интерпретацията, е тази възможност умицата да се даде като не жертва. Нали, да видите нещо не жертва, защото е малко. Нали, така че просто е обяснение. Само много понеже ще да взявам това. На български се казва писан и неписан. Тоест, частицата не е, която не е само частица за отрицание по български език и съществува самостоятелна частица, се прибавя към морфологичните форми от думите и те стават с свои негативни отражения, антоними. На немски има найн, има нихт и има ум. И това са различни форми на отричане, които докато найн е абстрактната и логически, като логически оператор функционира. Нихт се отнася в определени морфологични контексти, а ун се става част от друго, така се каже. И то е най-неясно, най-малко функционира като логическо отрицание. И функционира като нещо друго. И по тази причина умни хора на български се превеждат не с две нещо, или за чудовище. Тоест, не може ум да бъде превърнат в логическо отрицание. Това е абсолютно
Абсолютно съм съгласна, това изрично беше казано, че начинът по който четем отрицанието или серията отрицание няма нищо общо с логическото. Да, не с логическото отрицание. Значи отрицанието на Фройд не функционира като логическо отрицание. Нали? Фермани, статията и така, това е първо. По отрицанието като дежавю при Адорно не функционира като отрицанието като логически оператор. И третото отрицание, с което работим, е отрицание като серия от наместване на повторение на прекъсване. Това е отрицание като не е последно, трябва да се не е много свързано с логическото отрицание, което за тебе. Това е много сложно. Това е правилно. Въпроси, свързани или не свързани с отрицанията, чудовищата, хипнотизмите. Шест изключително интересни така пространни преразказа на разказа на Кафка. И се изкушавам да запитам с каква цяло бяхме правили тези преразказа. Примерно, дали се започнем да разбираме по-добре Кафка, което е добро, или пък за да започнем по-лошо да го разбираме, което може би е още по-добро, защото тогава може би ще почнем да се радваме повече. Това е закачката, сериозния пункт. Днес стана дума за много интерпретатори на Кафка. Не чух името на американеца Алън. Имате ли го предвид някъде? Който някъде 70-те години имаше... Това е, ако някой си позволява се подава това, с сериозни неща. Имаше едно писание, в което си измисля въобще герои на кафковите герои. Става дума, разбира се, за разговор на героя с бащата. И бащата пита службата как е. И герой решава какво да излъжи и казва добре. И после минава в етнократическия модус, нали, все едно, че е просто българин. И казва, да, но не ми дава точно стол. И като се опитвам си кача краката на масата и падам по гъс. Благодаря за вниманието. Сетих се ли за кой е той американец? Аз не знам кой е както съм решил да отговоря на двата въпроса. Да, изобщо все пак искам да кажа, че за пълни много кратко, или може би да. Тъй като това е свързано с концептите за това, което направим. Ако ми позволите да кажа две връзки към моите съмишленици, два аспекта, две цели, които ми трябва да движат това, което правим. Едно, преди да покажем по какъв начин все още знание за литературата е възможно. И второто е да видим, може да се излече, какъв тип теория може да се излече от това. Дали това ще е теория в смисъл, който думата е като теория тогава, сега ли е в някакъв нов смисъл. Ние предполагаме, че просто е в някакъв нов смисъл. Аз изцяло съм. С глупостта, както казах, дали понякога проблема да се прескача в изложенията е очевиден, защото всъщност въпросът, който Деян Фюралов зададе, беше отправен въпрос в моето изложение, но аз го пропуснах. Правях един такъв ясен отговор с, нали, може да казвам, сигурност може да се пише без да се задава въпроса защо се интерпретира. Аз казвам, със сигурност може да се интерпретира без да се задава въпроса защо се интерпретира. Въпросът за етоса на интерпретацията е най-по-малко валиден,
от въпроса за етоса на литературата. Едва ни можем да започнем да говорим сега, но смятам, че това е по-скоро би трябвало да ни движи. Само това е много енигматично, много беше хубаво. На мек избор. Удяване! Но най-вече да я споделям вероятно, беше в това. Ние все пак имахме едно съпрение, което Боян направи, което даде и някои от по-непосредствено движещите цели и задачи в това начинание. Днес действително всички бяхме примерили много частично да се представим текстовете, а